Книга «Премъдростта Иисуса», син Сирахов. Тая книга е преведена от гръцки. Предисловие. Много и велики неща са ми предадени чрез закона, пророците и последвалите и други писания. Заради знанието и мъдростта в тях трябва да възхваляваме Израиля. Оние, които ще могат да ги четат, не трябва да остават само за себе си образовани. Като проявяват любознателност, те трябва да бъдат полезни със слово и писание и за ония, които са в чужбина. Моят дядо Иисус се отдавал твърде много в четене закона, пророците и други отечески книги. След като добил достатъчно опитност чрез тях, решил и сам да напише нещо за това, което се отнася до образованието и мъдростта, та ученолюбивите, усвоили тия неща, да могат все повече да напредват живота според закона. Моля ви да ги четете благосклонно и внимателно, а също и да бъдете снисходителни, ако някъде би изглеждало, че не сме могли да се справим при превода на изразите, трудолюбиво съставени от други, защото казаното на еврейски няма съвсем същата сила, когато е преведено на друг език. И не само тази книга, но и самият закон, пророците и останалите свещени книги имат немалко различия при четенето им в първообраза. В 38-та година от царуването на Птоломей Евергет пристигнах в Египет и дълго време останах там. Намерих голямо различие в образованието, сметнах, че е твърде необходимо и сам да прибавя известно старание и трудолюбие, за да преведа споменатата по-горе книга. Приложих голямо бодърстване и умение продължение на дълго време, за да доведа до край издаването на книгата за онези преселници, които желаят да бъдат ученолюбиви и да си подготвят нравите тъй, че да живеят в съгласие с закона. Бележка под линия. Това предисловие е към гръцкия превод на 70-те. Съдържа се и в славянската Библия. Глава 1. Всяка премъдрост е от Господа, и с Него пребъдва вовеки. Кой ще изброи морския пясък, дъждовните капки и дните на вечността? Кой ще изследва височината на небето и ширината на земята, бездната и премъдростта? От всичко най-напред е произлязла премъдростта, и разбирането на мъдростта е от века. Извор на премъдростта е Словото на Бога Всевишни, и нейните шествия са вечни заповеди. Кому е открит коренът на премъдростта и кой е познал нейното изкуство? Един е премъдър, твърде страшен, седящият на своя престол Господ. Той я произведе и видя, измерия, я изля върху всичките си дела и върху всяка плътна според своя дар, и най-вече надари с нея уния, които го обичат. Страхът Господен е слава и чест, веселие и венец на радостта. Страхът Господен ще услади сърцето и ще даде веселие, радост и дългоденствие. Онумува, който се бои от Господа, добре ще бъде най-накрай и в деня на смъртта си ще получи благословение. Страхът Господен е дар от Господа и поставя в пътеките на любовта. Любовта към Господа е славна премъдрост и към които той благоволи, разделя по свое усмотрение. Начало на премъдростта е да се боиш от Бога, и с верните тя се образува заедно в утробата. Между човеците тя си е утвърдила вечно основание и на тяхното семе ще се довери. Пълнотата на премъдростта е да се боиш от Господа. Тя напоява човеците с плодовете си, цялата им къща ще напълни с всичко, що желаят, и клетвите им със своите произведения. Венец на премъдростта е страхът Господен, който произвежда мир и невредимо здраве, но едното и другото са дарове от Бога, който разпространява славата на уния, що го обичат. Той я видя и измери, проля като дъжд, разбиране и разумно знание, и възвиси славата на уния, които я притежават. Корен на премъдростта е да се боиш от Господа, а нейните клони са дългоденствие. Страхът Господен отпъжда греховете, а който няма страх, не може да се оправдае. Несправедлив гняв не може да бъде оправдан, защото самото движение на гнева е падение на човека. Търпеливият до време ще се удържи и после се възнаграждава с веселие.
До време той ще скрие думите си и устата на верните ще разкажат за неговото благоразумие. Съкровищницата на премъдростта са притчите на разума, а на грешника страхът Господен е омразен. Ако желаеш премъдрост, пази заповедите и Господ ще ти я даде, защото премъдрост и знание е страхът пред Господа и благоугода Нему е вярата и кротостта. Не бъди недоверчив към страха пред Господа и не пристъпвай към Него с раздвоено сърце. Не дей лицемери пред устата на другите и бъди внимателен към своите уста. Не се надигай, за да не паднеш и да не навлечеш безчестие на душата си, защото Господ ще открие своите тайни и ще те унизи сред събранието, задето не си пристъпил искрено към страха Господен и задето сърцето ти е пълно с лукавство. Глава 2. Синко, кога пристъпваш да служиш Господу Богу, приготви душата си за изкушение. Оправи сърцето си и бъди твърд, и не се смущавай във време на посещение от Бога. Прилепи се към Него и не отстъпвай, да най-накрая да се възвеличиш. Приемай на драго сърце всичко, що и да ти се случи, и в промените на твоето унижение бъди търпелив, защото златото се изпитва в огън, а угодните Богу люде в горнилото на унижението. Вярвай му, и той ще те защити. Оправи пътищата си и не му се уповавай. Вие, които се боите от Господа, очаквайте Неговите милости и не се отклонявайте от Него, за да не паднете. Вие, които се боите от Господа, вярвайте Му, и наградата ви няма да пропадне. Вие, които се боите от Господа, надявайте се за добро, за радост вечна и милости. Погледнете на древните родове и вижте, кой е вярвал Господу и е бил посрамен, или кой е пребъдвал страха му и е бил оставен, или кой е викал към него и той го е презрял. Защото Господ е състрадателен и милостив, прощава греховете и спасява във време на скръб, горко на плашливи сърца и на ослабени ръце и на грешник, който ходи по две пътеки, горко на разслабено сърце, защото то не вярва и затова не ще бъде защитено. Горко вам, които сте изгубили търпение, какво ще правите, кога ви Господ посети? Които се боят от Господа, не ще бъдат недоверчиви към думите му, и които го обичат, ще спазят неговите пътища. Които се боят от Господа, ще търсят неговото благоволение, и които го обичат, ще се наситят със закона. Които се боят от Господа, ще приготвят сърцата си и ще се смирят пред него, думайки, да паднем в ръцете на Господа, а не в ръцете на човеци, защото каквото е неговото величие, такава е и неговата милост. Глава 3. Деца, послушайте мене, който съм баща, и постъпвайте така, за да се спасите, защото Господ е възвисил бащата на децата и утвърдил майчиния съд на синовете. Който почита баща си, ще се очисти от грехове, и който уважава майка си, е като оня, който придобива съкровища. Който почита баща си, ще има радост от децата си, и в деня на своята молитва ще бъде чут. Който уважава баща си, ще дългоденства, и който слуша Господа, ще успокои майка си. Който се бои от Господа, ще почете баща си, и като на господари ще послужи на тия, които са го родили. С дела и думи, почитай баща си и майка си, за да ти дойде от тях благословия, защото бащина благословия утвърдява домовете на децата, а майчина клетва разрушава до основа. Не търси слава в безчестието на баща си, защото безчестието на баща ти за тебе не е слава. Славата на човека е от честта на баща му, и майка в безславие е позор за децата. Синко, прибери баща си в старостта му и не го огорчавай през живота му. Ако и да е ослабнал по ум, имай снисхождение и го не пренебрегвай, кога си в пълна сила, защото милосърдие към баща не ще бъде забравено. Въпреки всичките ти грехове, твоето благосъстояние ще се увеличи. В деня на твоята скръб ще си спомня за тебе, както лед от топлина, тъй и твоите грехове ще се разтопят. Който остави баща си, той е също така богохулник и проклет от Господа е оне, който дразни майка си. Синко, карай работите си в кротост и ще бъдеш обичан от човек богоугоден. Колкото си велик, толкова се смирявай и ще намериш благодат у Господа.
Много има високи и славни, ала тайните се откриват на смирени, защото голямо е могъществото на Господа, и Той от смирените се прославя. Не търси това, що е за тебе извънредно трудно, и не изпитвай това, що е по-горе от твоите сили. Каквото ти е заповядано, за него размисляй, защото не ти е нужно онова, що е скрито. При многото си занятия за излишното не се грижи, тебе е открито твърде много от човешкото знание, защото мнозина са въведени в заблуда от своите предположения и лукави мечти са поколебали ума им. Който обича опасност, ще падне в нея. Упорито сърце най-накрая зло ще изпати, упорито сърце ще бъде обременено със скърби и грешникът ще прибави грехове към грехове. Изпитните не служат за лекарство на горделивия, защото лоша билка се е вкоренила в него. Сърцето на разумния ще обмисли притчата и ухо внимателно е желание на мъдрия. Вода угася огнен пламък и милостиня грехове очистя. Който отплаща за благодеяние, той мисли за бъдещето и във време на падение ще намери опора. Глава 4. Синко, не отказвай да пригледваш сиромаха и не измъчвай с очакване очите на нуждаещия. Не наскърбявай гладна душа и не огорчавай човека в неговата оскъдия. Не смущавай огорчено вече сърце и не отлагай да даваш на нужделив. Не отказвай на угнетен, който моли за помощ, и не отвръщай лице от сиромах. Не отвръщай очи от просещ и не давай на човека повод да те кълне, защото кога той в тъга на душата си те проклина, оня, който го е сътворил, ще чуе молбата му. Събрание, старай се да бъдеш приятен и пред по-горни навеждай глава. Прикланяй ухо към сиромаха и отговаря му за смяност, кротост. Избавяй обиждания от ръката на оногова, който го обижда, и не бивай малодушен, кога съдиш. На сираци бъди като баща и на майка им на место мъж. И ще бъдеш като син на вишния, и той ще те възлюби повече, нежели майка ти. Премъдростта въздига синовете си и подкрепя уния, които я търсят. Който я обича, обича живота, и които я търсят от ранно утро, ще се изпълнят с радост. Който я владее, ще наследи слава, и където и да отиде, Господ ще го благослови. Който не й служи, служи на светия, и които не я обичат, тях Господ обича. Който я слуша, народи ще съди, и който й дава внимание, уверено ще живее. Който й се довери, ще я наследи, и потомците му ще я владеят, защото и с първом тя ще тръгне с него по криволисти пътища, ще напрати върху него страх и боязън, и ще го мъчи със своето водене, докле се не увери в душата му и го не изпита със своите устави. Но после тя ще излезе при него, на правия път, ще го зарадва и ще му открие тайните си. Кога кривне от пътя, тя го напуща и го отдава в ръцете на неговото падение. Наблюдавай времето и пази се от зло. Няма да се посрамиш за душата си. Има срам, който води към грях, и има срам, който е слава и благодат. Не бивай лицеприятен против душата си и не се срамувай за твоя вреда. Не задържай думата, кога тя може да помогне, защото в думата се познава мъдростта и в речта на езика знанието. Не противоречи на истината и срамувай се от невежеството си. Не се срамувай да изповядваш греховете си и не възпирай течението на реката. Не се подчинявай на глупав човек и не взимай страната на силния. Подвизавай се до смърт за истината и Господ Бог ще надвие за тебе. Не бивай бърз на език, мързелив и нехаем в делата си. Не бивай като лъв къщата си и подозрителен към слугите си, да не бъде ръката ти протегната за взимане и свита за даване. Глава 5. Не се облягай на имотите си и не казвай, стигат ми, докле живея. Не отивай по влечението на душата си и на силата си, за да ходиш по пощевките на сърцето си, и не казвай, кой ще ми заповядва в работите ми, защото Господ без друго ще отмъсти за твоята дързост. Не казвай, греших и що ми стана? Защото Господ е дълго търпелив. Кога мисли за умилостивение, не бивай безстрашен, за да не прибавиш грях към грях. И не казвай, неговото милосърдие е голямо, той ще прости и многото ми грехове, защото милосърдие и гняв са у него, и яростта му пребъдва върху грешниците. Не се бави да се обърнеш към Господа
И не отлагай от ден на ден, защото неочаквано ще налети гняв Господен, и ти ще загинеш във време на отмъщението. Не се облягай на неправедни имоти, защото те не ще ти принесат полза в деня на посещението. Не отивай при всеки вятър и не ходи по всяка пътека. Такъв е двоезичният грешник. Бъди твърд в убеждението си и думата ти да бъде една. Бъди бърз да слушаш и обмислено давай отговор. Ако имаш знание, отговаряй на ближния, ако ли не, ръката ти да бъде на устата ти. В думите е слава и безчестие, и езикът на човека бива за него падение. Не минавай за клюкар и не клевети с езика си, защото за крадец има срам и за двуезичен лош укор. Не бивай неразумен ни в голямо, ни в малко. Глава 6. От приятел не ставай враг, защото лошото име си получава за дял срам и позор, същото е и двоезичният грешник. Не се превъзнасяй в помислите на душата си, за да не би душата ти да бъде разкъсана като вол. Ти ще изтребиш листата си и ще погубиш плодовете си и ще останеш като сухо дърво. Лукава душа погубва своя владетел и го прави гавра за враговете. Сладки уста увеличават приятелите и сладкодумен език увеличава дружелюбието. Ония, които живеят в мир с тебе, нека бъдат мнозина, но съветник да ти бъде един от хилядата. Ако искаш да придобиеш приятел, придобий го след изпитване и не му се скоро доверявай. Бива приятел в нужно за него време и не остава с тебе в деня на твоята скръб. Бива приятел, който се превръща на враг и ще се скара за твое унижение. Бива приятел, кога седи на трапезата ти, но не остава в деня на твоята скръб. В твоето имение той ще бъде като тебе и с твоите слуги ще се обръща дръзко. Но ако ти бъдеш унизен, той ще бъде против тебе и ще се скрие от лицето ти. Бягай от враговете си и бъди внимателен с приятелите си. Верен приятел яка защита, който го е намерил, намерил съкровище. Верен приятел цена няма и мярка няма неговата доброта. Верен приятел е лекарство за живота и които се боят от Господа ще го намерят. Който се бои от Господа, тъй насочва приятелството си, че какъвто е сам той, такъв става и неговият приятел. Синко, от младени се предай на учение и до седини ще намериш мъдрост. Пристъпвай към нея като орач и сеяч и очаквай нейните добри плодове, защото малко време ще се потруди за обработването й и скоро ще ядеш плодовете й. За невежи тя е твърде груба и неразумният не остава с нея. Тя ще бъде върху му като тежък камък за изпитня, и той не ще се забави да я хвърли. Премъдростта отговаря на своето име и на малцина се открива. Послушай, синко, и приеми моето мнение, и не отхвърли съвета ми. Надени на нозете си нейните окови и на шията си нейните вериги. Подложи и рамото си, и носи я, и да не ти дотягат оковите й. Приближи се до нея с цяла душа и с всичка сила пази нейните пътища. Изследвай и търси, и ще я познаеш, и завладееш ли я, не я напускай, защото най-после ти ще намериш в нея успокоение, и тя ще се обърне в радост за тебе. Нейните окови ще ти бъдат яка защита, и нейните вериги славно облекло, защото на нея има златно украшение, и веригите й са хиацинтови нишки. Ти ще се облечеш с нея, като с одежда на слава, и ще я възложиш на себе си като венец на радост. Синко, ако я пожелаеш, ще се научиш, и ако и се предадеш с душата си, ще бъдеш на всичко способен. Ако с любов я слушаш, ще я разбереш, и ако преклониш ухо, ще бъдеш мъдър. Отивай в събранието на старците, и който е мъдър, към него се прилепи. Обичай да слушаш всяка свещена повест и разумните притчи да ти не отбягват. Видиш ли разумен, подранявай при него и нека ногата ти изтрива праговете на вратата му. Размисляй заповедите на Господа и всякога се поучавай в неговите заповеди. Той ще укрепи сърцето ти и ще ти се даде да желаеш премъдрост. Глава 7. Не прави зло, и зло не ще те постигне. Бягай от неправда, и тя ще се отклони от тебе. Синко, не сей по бръздите на неправдата и не ще поженеш от тях седморно повече.
не иски от Господа власт, нито от царя почетно място. Не се оправдавай пред Господа и не мъдрувай пред царя. Не лъмти да станеш съдия, да не би да се покажеш безсилен да съкрушиш неправдата, да не би да се оплашиш някого от лицето на силния и да не хвърлиш сянка върху твоята правота. Не греши против градското общество и не унижавай себе си пред народа. Не притурай грях към грях, защото нито за един не ще останеш ненаказан. Не казвай, той ще погледне милостно към многото ми дарове, и кога ги принеса на Бога вишни, той ще ги приеме. Не бивай малодушен в молитвата си и не се отказвай да даваш милостиня. Не се присмивай на човек, който се намира в душевна тъга, защото има кой да смирява и кой да въздига. Не измисляй лъжа против брата си и не прави същото против приятел. Не искай да говориш каква е да било лъжа, защото нейното повтаряне не ще послужи за добро. Събрани от по-стари, много не говори и не повтаряй думите в молбата си. Не се отвръщай от тежка работа и от земеделие, което е установено от вишния. Не се причислявай към множеството на грешниците. Дълбоко смири душата си. Помни, че гневът не закъснява, че наказанието на нечестивия е огън и червей. Не менявай приятел за съкровище и еднокръвен брат за офирско злато. Не напущай умна и добра жена, защото нейното достоинство е по-драгоценно от злато. Не обиждай слуга, който се труди усърдно, нито наемник, който ти е от душа предаден. Нека душата ти обича разумния слуга и му не отказвай свобода. Имаш ли добитък, наглеждай го, и ако ти е полезен, имай го. Имаш ли синове, учи ги от детинство, навеждай шията им. Имаш ли дъщери, имай грижи за целомъдрието им и не показвай весело лице. Омъжи дъщеря и ще направиш велико дело и подари я на разумен мъж. Имаш ли си жена по душа, не я пади, почитай баща си от все сърце и не забравяй родилните болки на майка си. Помни, че ти си роден от тях и какво можеш им даде, както са дали те на тебе. С всичката си душа благоговей пред Господа и уважавай неговите свещеници. С все сила обичай своя Творец и не оставяй неговите служители. Бой се от Бога и почитай свещеника и давай му частта, както ти е заповядано. Първоберки и за грях, и дажбата плешка, и жертва за освещение, и първоберки за светиите. И към сиромаха простири ръката си, за да бъде благословията ти съвършена. Милост за даване да имаш към всеки живеещ, но и умрелия не лишава от милост. Не отбягвай плачещи и тъжи с натъжени. Не се лени да посещаваш болен, защото ти ще бъдеш обикнат за това. Във всичките си работи помни за своя край и вовеки не ще се грешиш. Глава 8. Не се сваждай с човек силен, за да не паднеш някога в ръцете му. Не завеждай тъжба с богат човек, за да не вземе връх над тебе, защото златото е мнозина погубило и е скланило сърцата на царе. Не се препирай с човек дързък на език и не трупай дърва на огъня му. Не се шегуви с невежа, за да се не изложат на безчестие твоите прадеди. Не укорявай човек, който се обръща към грях. Помни, че всички се намираме под епитемии. Не презирай човека в старостта му, защото и ние стареем. Не се радвай поради смъртта на човека, ако ще да ти е бил и най-враждебен. Помни, че всички ще умрем. Не бивай небрежен към разказите на мъдрите и упражнявай се в техните притчи, защото от тях ще извлечеш поука и ще се научиш как да служиш на силни. Не отбягвай от разказите на старци, защото и те са се научили от бащите си, и ти ще се научиш от тях на разсъдителност и кога потрябва какъв отговор да дадеш. Не разпали въглищата на грешника, за да не изгориш от пламъка на огъня му, и не възстави против безсрамника, за да не заседне като засада в устата ти. Не давай заем на човек, който е по-силен от тебе, а дадеш ли, смятай, че си изгубил. Не поръчителствай вън от силите си, а ако ли поръчителстваш, грижи се, като задължен да платиш. Със съдия, не дей си съди, защото ще го съдят според неговата почет. Със смел на път не тръгвай, за да ти не дотегне, защото той ще постъпя по свое си щение,
а ти може да загинеш от неговата несмисленост. Не започвай свада с прихав и не минавай с него през пустиня, защото кръвта е нищо в неговите очи и дето няма помощ, той ще ти погуби. Не се съветвай с глупав, защото той не може умълча за работата. Пред чужд не върши нищо тайно, защото не знаеш какво ще стори той. Не откривай сърцето си на всеки човек, за да те не отблагодари зле. Глава 9. Не бъди ревнив към жената на сърцето си и не й давай лош урок против тебе самия. Не отдавай на жена си твоята душа, за да не въстане против властта ти. Не се срещай с развратна жена, за да не паднеш някак в нейните примки. Не се заседавай дълго с певица, за да не бъдеш пленен от нейното изкуство. Не се заглеждай в девица, за да се не съблазниш от нейните прелести. Не отдавай на блудница душата си, за да не изгубиш наследството си. Не обглеждай улиците на града и не скитай по пустите му места. Отвръщай око от хубавица жена и не се заглеждай в чужда хубост. Мнозина са се отбили от пътя чрез женска хубост, от нея като огън се разпаля страста. С омъжена жена никак да не седиш и не оставай с нея на гощавка при вино, за да се не склони душата ти към нея и да се не подплъзнеш духом в погибел. Не оставяй стар приятел, защото новият не може да се сравни с него. Нов приятел е също като ново вино. Кога стане то старо, с наслада ще го пиеш. Не завиждай на славата на грешни, защото не знаеш какъв ще бъде краят му. Не одобравай това, що нечестици одобряват. Помни, че те до самия ад не ще се поправят. Дръж се далеч от човек, който има власт да умъртвява, и не ще те смущава смъртен страх. Ако пък ли се сближаваш с него, не сбърквай, за да ти не отнеме живота. Знай, че посред приимки ходиш и по зъберите на градски стени вървиш. По силата си узнавай ближните и се съветвай с мъдрите. Разсъждавай с разумни и всяка твоя беседа да бъде в закона на Вишния. С тебе да вечерят праведни мъже и славата ти да бъде в страх Господен. Изделието се хвали по ръката на художника, а управителят на народа се счита за мъдър по думите си. В града се боят от дръстия на език и мразето на огова, който не мисли кога говори. Глава 10. Мъдър управител учи народа си и управлението на разумния бива добре уредено. Какъвто е управителят на народа, такива са и които служат при него, и какъвто е началникът над града, такива са и всички, които живеят в него. Непоучен цар погубва народа си, а при благоразумието на силните град се урежда. В ръката на Господа е властта над земята, и потребният човек той навреме ще въздигне върху нея. В ръката на Господа е напредъкът на човека, и върху лицето на книжника той ще отпечата славата си. Не се гневи на ближния за всяко оскърбление, и никого не оскърбява из дела. Гордостта е омразна и на Господа, и на човеците, и е престъпна против него и против тях. Владетелството преминува от народ към народ поради неправди, обиди и користолюбие. Защо се гордее земя и пепел, и приживе се изхвърлят неговите вътрешности? Дълга болест лекарят пренебрегва, и ето днес цар, а утре умира. А кога човек умре, наследява влечуги, зверове и черви. Начало на гордостта е, кога човек се удалечи от Господа и кога сърцето му отстъпи от неговия Творец, защото начало на греха е гордостта, и който е обладан от нея, изригва гносота. И затова Господ праща върху него страшни наказания и най-накрая го поваля. Господ събаря престоли на властници и на мястото им поставя кротки. Господ изтръгва с корен народите и на мястото им насажда смирени. Господ опустошава страните на народите и ги разрушава до земни основи. Той ги изсушава, погубва людите и изтребя от земята спомена за тях. Гордостта не е сътворена за людите, ни гневната ярост за ражданите от жени. Почтенно семе, кое е? Човешкото семе.
почтено семе, кое е? Оние, които се боят от Господа. Безчестно семе, кое е? Човешкото семе. Безчестно семе, кое е? Оние, които престъпват заповедите. Най-старият между братята е на почет от тях, тъй си и оние, които се боят от Господа в неговите очи. Богат ли е някой и славен или беден, похвали им е страхът Господен. Несправедливо е умен сиромах да се безчести, и не бива грешен мъж да се прославя. Почтени са велможата, съдията и владетелят, но няма измежду тях по-голямото ногова, който се бои от Господа. На мъдър роб свободни ще служат, и разумен човек, бидейки поучаван от него, няма да роптае. Не мъдрувай много, за да вършиш работата си, и не се хвали във време на нужда. По-добър е оне, който се труди и си има всичко, нежели оне, който празен ходи и се хвали, но се нуждае от хляб. Синко, скротост прославяй душата си и въздавай и чест според нейното достоинство. Кой ще оправдава оногова, който съгрешава против душата си, и кой ще хвали оногова, който позори живота си? Сиромаха почитат заради познанията му, а богатия заради богатството му. А уважаваният сиромашия, колко повече ще бъде уважаван в богатство, а безславният в богатство, колко по-безславен ще бъде сиромашия. Глава 11. Мъдростта на смирение ще издигне главата му и ще го постави посред велможите. Не хвали човека за неговата хубост и не се отвръщавай от човека поради неговата външност. Малка е пчелата между хвъркатите, но плодът и е най-добър от сладините. Не се хвали с разкошно облекло и не се възгродявай в ден на слава, защото дивни са делата на Господа и потаени са делата му между човеците. Много владетели са на земя седели и уния, за които не са мислили, е носил венец. Мнозина силни са били изложени на крайно безчестие, и славни люди са били предадени в ръцете на други. Преди да изследваш, не хули. Първо му знай и тогава укорявай. Преди да изслушаш, не отговари и всред реч не пресичай. Не се препирай за работа, непотребна за тебе, и в съд на грешници не седи. Синко, не се залавай за много работи. При многото работи не ще останеш без вина, и ако се впуснеш подир тях, няма да достигнеш и отбягвайки, няма да се отървеш. Някой се труди, напряга сили, бърза и все повече остава назад. Някой е слаб, нуждае се от помощ, безсилен е и е в голяма сиромашия. Но очите на Господа милостно са го погледнали за негово добро, и той го е възправил от унижението му и е въздигнал главата му. И мнозина са се чудили, като са го гледали. Добро и лошо, живот и смърт, сиромашия и богатство са от Господа. Дарованието от Господа е определено за благочестивите, и неговото благоволение ще им спомага вовеки. Някой се обогатява със своята предпазливост и пестовност, и това е дял от неговата награда. Кога каже, намерих покой, и сега се наслаждавам от благата си. И той не знае колко време ще измине, докле ги остави на другите и умре. Твърдо стой в твоя завет и пребъдвай в него и устарей в своята работа. Не се чуди на делата на грешника, вярвай Господу и пребъдвай в работата си, защото лесно е в очите на Господа, скоро и неочаквано да обогати сиромаха. Благословението от Господа е награда на благочестивия, и скоро времето е процъфтява чрез неговото благословение. Не думай какво ми трябва още и какви още блага посем сега мога да имам. Не казвай доста си имам и какво зло посем сега мога претърпя. В честити дни се злочестина забравя, и в злочести дни се доброчестина не спомня. За Господа е лесно в смъртния му ден да въздаде човеку според делата му. Минутното страдание прави да се забравят утехите, и при свършика на човека се откриват делата му. Преди смъртта никого не наричай благатък, човек се познава в децата си.
Не води в къщата си всеки човек, защото у коварния козните са много. Каквото е птица в клопка уловена, такова е сърцето на горделивия. Той като съгледник поглежда падението, като превръща доброто в зло, той крои козни и на избрани човеци лепва петно. От искра огнена произлиза голяма жар и грешен човек крои козни за кръв. Пази се от злодеят, защото той крои зло, за да ти не лепне някога петно навеки. Посели в къщата си чуж човек и той ще те разстрои със смутове и ще те направи чужд за твоите. Глава 12. Ако правиш добро, знай кому го правиш и ще има благодарност за твоите добрини. Прави добро на благочестив и ще получиш отплата, ако не от него, то от Всевишния. Няма добро за оногова, който постоянно се занимава със зло и който не дава милостиня. Давай на благочестив и не помагай на грешник. Прави добро на смирен и не давай на нечестив, защото от него хляба и не му давай, да не би чрез това да ти наделее, защото ти би получил двойно зло за всичкото добро, което би му направил, защото и Всевишният мрази грешниците, а на нечестивци въздава отмъщение. Давай на добър и не помагай на грешник. Приятел се не познава в доброчестина и враг се не скрива в злочестина. Кога човек е честит, враговете му са в тъга, а кога е злочест и приятелят му ще се отдели от него. На врага се не вярва и вовеки, защото както мета ръждясва тъй и неговата злоба. Ако и да се е смирил и да ходи наведен, бъди внимателен с душата си и пази се от него, и ще бъдеш пред него като чисто огледало и ще узнаеш, че той не се е очистил до край от ръждата. Не го тури при себе си, да не би, като те събори, да вземе твоето място, не го тури от дясната си страна, да не би някога да се домогва до твоето седалище, и ти най-напокон ще разбереш думите ми и със скръп ще си спомниш поуките ми. Кой ще пожали ухапания обайник на змии и всички, които се приближават до диви зверове? Също и оногова, който се сближава с грешник и става съучастник в неговите грехове. За малко време той ще остане с тебе, но ако се поколебаеш, не ще остои. С уста си враг ще те услади, но сърце си круи да те хвърли в яма. С очи си врага ще плаче, а кога намери случай, не ще се на кръв насити. Нещастие ли те срещне, ти ще намериш врага там преди тебе, и той уж ще желая да помогне, ще ти подложи крак. Ще кимва с глава и ще чупи ръце, много нещо ще шепне и ще измени лице. Глава 13. Който се до катран допира, ще се очерни, и който с горделив общува, като него ще стане. Не дигай товар по-тежък от силите си, и не общувай с оногова, който е по-силен и по-богат от тебе. Какво общо между гърне и котел? Котелът ще го бутне и то ще се струши. Богаташът обидил, и пак той заплашва, сиромахът обиден, и пак той моли. Ако му си полезен, ще те използва, ако пък осиромашееш, ще те остави. Ако си заможен, ще живее с тебе и ще те изтощи, и сам няма да те съжали. Станеш ли му потребен, ще те ласкае, ще ти се усмихва и ще ти дава надежда, ще ти говори сладки думи и ще каже, не трябва ли ти нещо? С гущавките си ще те засрами, докле 2-3 пъти, като те ограби, най-после се подиграе с тебе. След това, като те зърне, ще се отбие от тебе и ще обърне глава, кога те срещне. Внимавай да не бъдеш измамен и да не бъдеш унижен в радостта си. Когато е силен, кани, отбягвай, и той още повече ще те кани. Не се увирай, за да те не отблъснат, и не стой много настърна, за да те не забравят. Не си позволявай да говориш със силния, като с равен на тебе, и твърде не вярвай на многото му думи, защото е дългия разговор, той ще те изкушава и уж шегувайки се ще те изпитва. Немилостив е към себе си онзи, който се не въздържа в думите си, такъв не ще се опази от обиди и окови. Бъди предпазлив и твърде внимателен, защото ходиш с падението си. Чуеш ли това в съня си, не заспивай. През целия си живот обичай Господа и викай към Него за твоето спасение. Всяко животно обича подобното на себе си и всеки човек ближния си. Всяка плът се съединява по своя род и човек се прилепа към подобния си. Общува ли вълк с агне, тъй и грешник не общува с благочестив. Какъв мир има между хиена и куче и какъв мир между богат и сиромах? Лов за лъвовете са дивите осли в пустинята, тъй и сиромасите са пастбища за богати. Смирението е отвратително за горделивия, той и сиромахът е отвратителен за богатия. Кога богат се разклати, поддържат го приятели, кога сиромах падне, отблъсват го и приятели. Кога богат изпадне в злочестина,
У него има много помощници. Глупост каза и го оправдаха. Изпадне ли си румах, злочестина, ще го и нахокат отгоре. Каже ли нещо разумно, не го и слушат. Заговори богат и всички млъкват и възхвалят речта му до облаците. Заговори си румах и казват, кой е тоя? И ако се спъне, съвсем ще го повалят. Добро е онова богатство, в което няма грях. И лоша е сиромашията в устата на нечестивия. Сърцето на човека изменя лицето му или на добро, или на лошо. Признак на честито сърце е веселото лице, а измисленето притчи е съединено с напрегнато размишление. Глава 14. Блажен е оня човек, който не е грешил с уста и не е бил ранен с кръвта на греха. Блажен е, комуто душата го не осъжда и който не си е надеждата изгубил. За скъперник човек не е добро богатството и за какво е имотът на човек недоброжелателен. Който събира, като отнима от душата си, той за други събира и с неговите блага други ще се пресищат. Който е лош за себе си, за кого ще бъде добър, такъв не ще има радост от имота си. Няма по-лош от човек, който е към себе си недоброжелателен, и това е отплата за неговата злоба. И да прави добро, прави го в забрава, а отпосле проявява злото си. Лош е, който има завистливи очи, който отвръща лице и презира души. Очите на сребролюбеца не се насищат, с каква годе част, и неправдата на лошата душа изсушава. Лошо око дори и хляба завижда, и на трапезата си търпи оскъдия. Синко, според състоянието си прави добро на себе си и приносите Господу достойно принасяй. Помни, че смъртта не се бави, и заветът на ада не ти е открит. Преди да умреш, прави добро на приятел, и според силата си простири си ръката и му давай. Не се лишави от добър ден и част от доброто желание да те не отмине. Нали и другите ще оставиш? Имотите и плодовете от твоите усилия заделеш по жребие. Давай и взимай и утешавай душата си, защото в ада не може да се намери утеха. Всяка плът като дреха увехтява, защото от века е определено, без друго ще умреш. Както зелените листа на гъсто дърво едни падат, а други израстват, тъй и родът от плът и кръв. Един умира, а друг се ражда. Всяка вещ, която е изложена на гниене, изчезва, и който я е направил, умира с нея. Блажен е он човек, който се упражнява в мъдрост и своя разум се учи на святи неща. Който размисля в сърцето си за нейните пътища, той получава разбиране и на нейните тайни. Излизай подир нея като ловец и турай засада на нейните пътища. Който се накланя към прозорците и ще послушва и при вратата й. Който се навърта близо до къщата и ще забие гвозди й. Истините й ще постави шатрата си край нея и ще обитава в жилището на благата. Той ще тури децата си под покрива и ще има нощувката си под сянката й. Ще се покрие с нея от пека и ще живее в славата й. Глава 15. Който си бой от Господа, ще постъпе тъй, и твърдият в закона ще придобие мъдростта, и тя ще го срещне като майка и ще го приеме при себе си като целомъдра съпруга. Ще го нахрани с хляба на разума и ще го напои с водата на мъдростта. Той ще се опре у нея и не ще се поколебае, ще се прилепи към нея и не ще се посрами. И тя ще го въздигне над ближните му и сред събранието ще отвори устата му. Той ще наследи веселие и венец на радостта и вечно име. Неразумни люди не ще я постигнат и грешници не ще я видят. Тя е далеч от гордостта и лъжливи люди не ще помислят за нея. Неприятна е похвалата в устата на грешник, понеже не е пратена от Господа. Похвала произнесена с мъдрост и Господ подпомага. Не казвай, заради Господа отстъпих, защото което той мрази, това не бива да правиш. Не казвай, той ме въведе в заблуда, защото той няма нужда от грешен човек. Господ мрази всяка гносота, и тя е неприятна на уния, които се боят от него. Той отначало сътвори човека и го остави в ръцете на произволението му. Ако желаеш да запазиш заповедите и ще завардиш благоугодна вярност, той ти е предложил огън и вода, към което желаеш, ще простреш ръка. Пред човека е живот и смърт, и което той пожелае, то ще му се даде. Велика е премъдростта на Господа, силен е той с могъществото и всичко вижда. Очите му са върху уния, които му се боят, и той знае всяко човешко дело. Никому той не е заповядал да постъпва нечестиво, и никому не е дал позволение да греши. Глава 16. Не желай множество нехвелити деца, и не се радвай на синове нечестиви. Кога се те умножават, не им се радвай, ако в тях няма страх, Господен. Не се надавя на техния живот, нито се осланя на тяхното множество.
По-добре един праведник, нежели 1000 грешници. И по-добре да умреш бездетен, нежели да имаш деца нечестиви. Защото от един разумен ще се насели град, а племето на беззаконните ще опустее. Много такива работи е видяло окото ми и още повече е слушало ухото ми. Сборище на грешници ще се разгори огън, както и у непокорен народ се е разгорявал гняв. Бог се не умилостиви над древните изполини, които, надявайки се на силата си, станаха отстъпници. Не пощади и уния, които живееха в едно място с Лота и от които се беше погнусил заради гордостта им. Не помилува погибелния народ, който се надигаше с греховете си, също както и 600-те хиляди човеци, които се бяха съединили в своето жестокосърдие. И да беше само един непокорен, щеше да бъде зачудене, ако останеше ненаказан, защото и милост, и гняв са в негова власт. Той е силен да помилува и да излее гняв. Както е голяма милостта му, тъй голямо е изобличението му. Той съди човека според делата му. Не ще отбегне от него грешник с грабеж, и търпението на благочестивия не ще остане на празно. На всяка милостиня той ще даде място, всякой ще получи по делата си. Не казвай, ще се скрие от Господа. Нима от високото ще си спомни някой за мене. В множеството народ няма да ме забележат, защото какво е моята душа в неизмеримото творение? Ето, небето и небето на небесата е Божие. Бездната и земята се клатят от неговото посещение. Еднакво се раздрусват от страх планините и основите земни, когато я поглежда. И това не може сърцето да разбере. А пътищата му кой ще постигне? Както вятърът, който човек не може да види, тъй и повечето му дела са скрити. Кой ще възвести за делата на неговото правосъдие или кой ще ги очаква, защото далече това определение. Тъй мисли скудоумният, тъй глупово размишлява и човек неразумен и който се заблуждава. Слушай ме, синко, и се учи на знание, и със сърце си внимавай на думите ми. Аз ти показвам обмислено учение и ти предавам точно знание. По определение от Господа неговите дела са от начало и от сътворението им той е разделил частите им. Той е устроил делата си навеки и най-добрите блестят от рода в род. Те не гладуват, не се уморяват и не прекъсват действията си. Ни едно не стеснява близкото до него. И довеки те не ще се възпротивят на словото му. И след това Господ погледна на земята и я напълни със своите блага. Душата на всичко живо покри лицето й и в нея всичко ще се възвърне. Глава 17. Господ създаде човека от пръст и пак го връща в нея. Той даде на човеците определено число дни и време и даде им власт над всичко, що е на нея. Според природата им, облече ги в сила и ги сътвори по свой образ и вложи във всяка плът страх към тях, за да владеят над зверове и птици. Той им даде разум, език и очи, уши и сърца за разсъждаване, изпълни ги с проницателност на разума и им показа доброто и злото. Той тури окото си на сърцата им, за да им покаже величието на своите дела, та да прославят святото му име и да разгласят величието на неговите дела. Той им прибави знание и даде им в наследство закон на живота, постави вечен завет с тях и им показа своите съдби. Очите им видяха величието на славата и ухото им чу славата на неговия глас. И каза им той, пазете се от всяка неправда и заповяда всеки му от тях, как да се отнася към ближния си. Пътищата им са винаги пред него и не ще се скрият от очите му. На всеки народ вож постави, а Израил е дял на Господа. Всичките им дела са като слънце пред него и очите му са винаги към техните пътища. Не се укриха от него техните неправди и всичките им грехове са пред Господа. Милостинята на човека е като печат у него и благодянието на човека той ще запази като зеница на око. После той ще стане и ще им въздаде, и дължимото тям ще възвърне върху главата им. Но на уния, които се каят, той е давал да се обърнат, и уния, които са отслабвали в търпението, е ободрявал. Обърни се към Господа и остави греховете, моли се пред него и намали твоите препъвания, върни се при Всевишния и се отвърни от неправдата и силно намрази гносотата. Кой ще възхваля Всевишния в ада, вместо уния, които живеят и го прославят? От мъртъв, като от несъществуващ, няма прослава. Живият и здраве ще възхвали Господа. Колко голямо е милосърдието на Господа и примирението с уния, които се обръщат към Него. Не може да бъде всичко у човека, защото синът човешки не е безсмъртен. Кое е по-светло от слънцето, но и то се затъмнява. Също и плът и кръв за лошо ще помисли. Силите на високите небеса той сам наблюдава,
а всички люди са земя и пепел. Глава 18. Всичко изобщо е създал оня, който живее вовеки. Един Господ е праведен, никому той не е предоставил да изяснява делата му. И кой може да изследва великите му дела? Кой може измери силата на неговото величие? И кой може също да изрече милостите му? Невъзможно е ни да се намалят, ни да се увеличат, и невъзможно е да се изследват дивните дела Господни. Кога човек мисли, че свършва, той едва начева, а кога престане, дохожда в изумение. Какво е човек? И каква е неговата полза? Какво е неговото добро и какво е неговото зло? Дните на човека са много, ако са 100 години, както капка вода из морето или зрънце пясък, тъй малко са годините му в деня на вечността. Затова Господ е дълготърпелив към людите и излива върху тях своята милост. Той вижда и знае, че краят им е твърде злочест и затова умножава своите милости. Милостта на човека е към неговия ближен, а милостта на Господа е върху всяка плът. Той изобличава и вразумява, поучава и обръща като пастир своето стадо. Той се смилява на тония, които се вразумяват и които усърдно се обръщат към неговия закон. Синко, кога вършиш добро, не дей натяква, и при всеки подарък не оскърбявай с думи. Росата не разхлажда ли жега, тъй и дума е по-добро, нежели даяние. Затова думата не стои ли по-високо от добро даяние, а у добродетелен човек има и едното, и другото. Глупавият немилосърдно укорява, и подаяние от неблагоразумни очи изсушава. Преди да заговориш, обмисляй, и преди да се поболиш, грижи се за себе си. Изпитвай себе си преди съда, и във време на посещение ще намериш милост. Преди да почувстваш слабост, смирявай се, и във време на грехове покажи обращение. Нищо да ти не пречи да изпълниш оброк своевременно, и не отлагай пред самата смърт да се оправдаеш. Преди да наченеш да се молиш, приготви се и не бъди като човек, който изкушава Господа. Припомни си за гнева в смъртния ден и за времето на отмъщението, когато Господ отвърне лицето си. Във време на ситост припомни си за гладно време и в дни на богатство за сиромашия и нужда. От сутрин до вечер времето се менява и всичко е скоротечно пред Господа. Мъдър човек във всичко ще бъде предпазлив и в дни на грехове ще се удържи от безгрижност. Всеки разумен ще познае премъдростта и ще въздаде хвала онумува, който е намерил. Разсъдливите на думи и сами се вразумяват и изричат изпитани притчи. Не ходи след твоите походи и въздържи се от пожеланията си. Ако доставиш на душата си това, що е приятно за прищевките, тя ще те направи гавра за враговете ти. Не търси радост в голям разкош и не се привързвай към пиршества. Гледай да не станеш сиромах, пирувайки с заети пари, когато в кисията ти няма нищо. Глава 19. Работник, наклонен към пиянство, не ще се обогати, и он, който счита за нищо малкото, малко по малко ще изпадне. Вино и жени развратяват разумните, а който се свързва с блудници, ще стане още по-безочлив. Гнилеш и черви ще го наследят, и дръзката душа ще бъде изтребена. Който скоро се доверява, той е лекомислен, и който се грешава, греши против душата си. Който от сърце е предаден удоволствие, ще бъде осъден, а който се противи на прищевки, ще увенчае живота си. Който обуздава език, ще живее мирно, и който мрази бъбрене, ще намали злото. Никога не повтаряй дума, и нищо в тебе не ще се намали. Ни на приятел, ни на неприятел не разказвай, и ако това не е грях за тебе, не откривай, защото той ще ти изслуша и ще се предпазва от тебе, и след време ще те намрази. Чул ли си дума, нека умре тя с тебе. Не бой се, тя не ще те разкъса. Глупав търпи от думата такава също мъка, както родилка за младенеца. Каквото е стрела забита в бедро, същото е дума в сърцето на глупав. Разпитай приятеля си, може би той не е направил това, и ако е направил, нека занапред не прави. Разпитай приятеля си, може би той не е говорил това, и ако е говорил, нека го не повтаря. Разпитай приятеля си, защото често се случват клевета. Не вярвай на всяка дума. Някой се грешава с дума, но не от душа. И кой не е съгрешавал с езика си? Разпитай ближния си, преди да го заплашваш, и дай място на закона на Всевишния. Всяка мъдрост е страх, Господен, и във всяка мъдрост има изпълнение на закона. Не е мъдрост да знаеш да правиш лошото,
И разум няма, дето е сборище на грешници. Има лукавство, и това е гнусота. Има и неразумен, оскъден от мъдрост. По-добре оскъден от знание, но богобоязлив, нежели богат съзнание, а престъпник на закона. Има хитрост изтънчена, но тя е беззаконна. Има и който изопачава съд, за да произнесе присъда. Има лукав, който ходи прегърбен, в униние, но отвътре е пълен с коварство. Той е навел лице и се преструва на глух, но той ще ти превари там, дето и мислиш. И ако немощ му попречи да ти повреди, то ще ти направи зло, кога намери случай. По вида се узнава човек и по израза на лицето при среща се появява разумен. Облеклото, хилинето и вървежът на човека показват неговото свойство. Бива изобличение, ала не на време, и бива, че някой мълчи, и той е благоразумен. Глава 20. Много по-добре е да изобличиш, нежели да се сърдиш тайно, и който е изобличен насаме, ще се предварди от вреда. Колко е хубаво за изобличен да покаже разкаяние, защото той ще избегне волен грях. Каквото е скопец с пожелание да разтлее девица, такова и он е, който произвежда съд с насилие. Някой мълчи и се оказва мъдър, а някого мразят за много бъбрене. Някой мълчи, защото няма що да отговаря, а някой мълчи, защото му знае времето. Мъдър човек ще мълчи до време, а тщеславен и безразсъден време не чака. Бъбрица омръзва, и който си присвоява право да говори, намразяват го. Бива успех човеку за зло, а придобивка при загуба. Има даяние, което не ще ти бъде за полза, и има даяние, за което бива двойна отплата. Има унижение за слава, а някой от унижение подига глава. Някой с малко купува много и ще заплати за него седморно повече. Мъдрият на дума става любезен, а любезностите на глупавите ще останат на празно. Даяние от безумен не ще ти бъде за полза, защото у него вместо едно има много очи за вземане. Много не ще даде, а много ще натяква и ще разтваря уста, като глашатай. Днес ще даде назаем, а утре ще го поиска назад. Такъв човек е омразен на Господа и на людите. Глупавият казва: нямам приятел и няма благодарност за моите добрини, които ми дадат хляба, лъстиви са на език. Колко често и колцина ще му се присмиват. Да се препънеш у земята е по-добре, нежели с език. И тъй скоро ще дойде падението на лошите. Неприятен човек е басня, не на време. Тя всякога ще бъде в устата на невежите. Притча от устата на глупав е отвратителна, защото той не ще я каже на време. Някой се удържа от грях поради немотия, а и в това въздържане той не се съкрушава. Някой губи душата си поради страхливост и я губи от лицеприятие към безумен. Някой от срам дава обещание на приятел и без причина спечелва си в него враг. Лош порок у човека е лъжата, тя е винаги в устата на невежия. По-добре е крадец, нежели който постоянно говори лъжа, но те и двамата ще наследят погибел. Поведението на лъжливия човек е безчестно и позорът му е винаги с него. Който мъдро говори, ще се издигне, и разумен човек ще се понрави на велможите. Който обработва земята, ще увеличава купните си, и който угажда на велможи, ще бъде помилован в случай на неправда. Гощавки и подаръци заслепяват очите на мъдрите и, както юзда в уста, спират изобличенията. Скрита мъдрост и потаено съкровище, каква полза от двете? По-добре човек, който крие глупостта си, нежели човек, който крие мъдростта си. Глава 21. Синко, ако си се грешил, не притуряй повече грехове и за предишните, се моли. Бягай от грях като от змия, защото ако се до него приближиш, ще ти ухапе. Зъбите му са лъвски зъби, които умъртвяват душите на людите. Всяко беззаконие е като двостър меч. За рана от него няма изцеление. Заплахи и насилие опустошават богатството, тъй опустява и домът на горделивия. Молба от устата на сиромах е само до ушите му, но съдът до него бързо се приближава. Който мрази изобличение, върви по удирите на грешника, а който се бои от Господа, ще се обърне със сърце. Силният на език отдалеч се познава, но разумният вижда, де се той препъва. Който си прави къща с чужди пари, той е като оне, който събира камъни за гроба си.
Сборището на беззаконници е куп кълчиш на дреб и техният край е огнен пламък. Пътят на грешниците е с камъни послан, но накрая му е адова пропаст. Който пази закона, владее своите мисли и постъпване по страх Господен и мъдрост. Който е неспособен, не ще се научи, но има способност, която увеличава горчивината. Знанието на мъдрия се увеличава като наводнение и съветът му е като животен извор. Сърцето на глупав е като разбита съдина и не удържа в себе си никакво знание. Ако разумен чуе мъдра дума, похвалява я и я взима при сърце. Чува я лекомислен, тя му се не понравя и той я хвърля отзаде си. Речта на глупав е като товар на път, а в устата на разумен намират приятност. Речите на разумния ще ги търсят в събранието и за думите му ще се размислят в сърцата си. Каквото е разорен дом, такова е мъдростта за глупавия и знанието на неразумния, безсмислени думи. Поуката е за безумни като окови на нозете и като вериги на дясна ръка. Кога глупав се смее, издига гласа си, а благоразумен мъж едва тихо се усмихва. Поука за разумен е като златен накит и като драгоценно украшение на дясна ръка. Ногата на глупав бърза за в чужда къща, но много опитен човек ще се засрами от людите. Неразумен човек надзърта през вратата в къщи, а благовъзпитан ще се спре отвън. Невъзпитаност за един човек е да подслушва при вратата, а благоразумен ще се огорчи от такова безсрамие. Устата на бъбрици разказват чужди работи, а думите на благоразумни се теглят на капони. Сърцето на глупавите е в техните уста, а устата на мъдрите са в тяхното сърце. Кога нечестивец проклина сатана, той проклина душата си. Клюкарът осквернява душата си и ще бъде мразен навред, дето и да живее. Глава 22. Ленивият прилича на нечист камък. Всякой ще освирка безславието му. Ленивият прилича на волски тор. Всякой, който го подигне, ще отърси ръка. Раждането на невъзпитан син е срам за бащата, а дъщеря невъзпитана се ражда за унижение. Разумна дъщеря ще си придобие мъж, а безсрамната е тъга за оня, който е родил. Безочилвата позори баща и мъж, и от двамата ще бъде презирана. Не на време приказка е също, каквото музика във време на печал, а наказание и учение на мъдрост е прилично за всяко време. Да получаваш глупав е също каквото да слепеш черепчета или да събуждаш заспало дълбок сън. Да разказваш нещо на глупав е също каквото да разказваш на задрямал, който насвършиха пита какво. Плачинът умрял, защото светлината е изчезнала за него. Плачи и над глупав, защото разумът е изчезнал за него. По-малко плачинът умрял, защото той си успокоил, а лошият живот на глупав е по-лошо от смърт. Плачи за умрял 7 дена, а за глупав и нечестив през всичките дни на живота му. С безразсъден много не говори и при неразумен не ходи. Пази си от него, за да нямаш неприятности и да се не отцапаш от спречване с него. Отклони се от него и ще намериш покой и не ще бъдеш огорчен от безумието му. Що е по-тежко от олово и какво е името му, ако не е глупец? По-леко е да понесеш пясък и сол и груда желязо, нежели безсмислен човек. Както яко свързаните дървета на къщата ни дават да рухне при сътресение, тъй и утвърденото върху обмислен съвет сърце не ще се разклати във време на страх. Утвърденото на разумно размишление сърце е като ваяно украшение върху издалена стена. Подпорка поставена на високо не ще устои против вятъра. Тъй, боязливо сърце, при глупаво размишление, не ще устои против страх. Който нанася удар на окото, предизвиква сълзи, а който нанася удар на сърцето, възбужда болезнено чувство. Който хвърля камък на птици, ще ги разпъди, а който хули приятел, ще скъса приятелство. Ако си извадил меч срещу приятел, не се отчаивай, защото е възможно да се възвърне приятелството. Ако си отворил уста против приятел, не бой се, защото е възможно помирение. Само хула, гордост, издаване тайни и коварно злодейство могат да отпъдят всеки приятел. Придобивай доверие у ближния, докле е сиромах, за да се радваш заедно с него, кога бъде богат. Оставай с него във време на скръб, за да имаш участие в наследието му.
Преди пламък в печката се явява пара и дим. Тъй и преди кръвопролитие свада. Добра неприятел не ще се посрами и от лицето му не ще се скрие. Ако пък ми се случи чрез него зло, то всеки, който чуе, ще се предпазва от него. Кой ще ми даде стража за устата ми и печат на благоразумие върху устните ми, за да не падна чрез тях и да ме не погуби езикът ми? Глава 23. Господи, Отче и Владико на живота ми, не ме остави на волята им и не ми давай да падна чрез тях. Кой ще постави бич към помислите ми и към сърцето ми, наставник на мъдрост, та да не щадят те прегрешенията ми и да не гледат през пръсти на техните заблуди, та да се не умножават прегрешенията ми и да се не увеличават заблудите ми, за да не падна пред противниците и да се не зарадва над мене врагът ми? Господи, Отче и Боже на живота ми, не давай да се възгордеят очите ми и отмахни и пожеланието от мене. Пощевките на корема и сладострастието да ме не овладеят, не предавай ме на безсрамна душа. Чуйте, деца, поука за устата, който я пази, не ще бъде уловен чрез устата си. С тях ще бъде уловен грешникът и злоречивият и горделивият ще се препънат чрез тях. Не приучвай устата си към клетва и не го прави навик да употребяваш при клетва името на святия, защото както роб, когато постоянно наказват, не се избавя от рани, тъй и който се кълне постоянно в името на святия, не ще се очисти от грях. Човек, който се често кълне, ще се изпълни с беззаконие и от неговия дом бичът не ще отстъпи. Ако той се греши, грехът му е върху него, и ако е нехаен, двойно ще се греши, и ако се е напразно клел, не ще се оправдае, и думът му ще се напълни с злочестини. Има реч, облечена със смърт, да се не намери тя в наследието на Якова, защото от благочестивите всичко това ще бъде отдалечено, и те не ще се забъркат в грехове. Не приучва устата си на груба неучтивост, защото при нея биват греховни думи. Помни за баща си и майка си, кога седиш всред велможи, та да се не забравиш пред тях и по навик да не направиш глупост и да не пожелаеш, че е щяло да бъде по-добре да се не раждаш и да не прокълнеш дене на твоето рождение. Човек, който навиква на хулни думи, няма да се научи през всичките си дни. Две качества умножават греховете, а третото навича гняв. Гореща душа, като пламна огън, не ще огасне, докле се не изтощи. Човек, който блудодейства в тялото на своята плът, не ще престане, докле огънят не пригори. На блудник е сладък всеки хляб, той не ще престане, докле не умре. Човек, който се грешава против своето легло, казва на душата си: кой ме вижда? Но около ми тъмнина, стените ме закриват и никой ме не вижда. От какво ли да се боя? Всевишният не ще си спомни греховете ми. Той има страх само от човешки очи, а не знае, че очите на Господа са 10 000 пъти по-светли от слънцето и гледат всички пътища човешки и проникват в скритите места. Нему е било известно всичко, преди да е било сътворено, тъй както и след свършването. Такъв човек ще бъде наказан на градските улици и ще бъде застигнат там, дето не е мислил. Тъй и жена, която е оставила мъжа си и е произвела наследник от чужди мъж, защото първо тя не се е покорила на закона на Всевишния, второ съгрешила е против своя мъж и трето в блудство е прелюбодействала и е произвела деца от чужди мъж. Тя ще бъде изведена пред събранието и за децата ще има изследване. Децата й не ще хванат корен и клоните й не ще дадат плод. Тя ще остави подири си спомен за проклятие и позорът й не ще се изглади. Които останат, ще разберат, че няма нищо по-добро от страха Господен. И няма нищо по-сладко от това да внимаваме на заповедите Господни. Голяма слава е да следваш Господа, а да бъдеш прият от Него е дългоденствие. Глава 24. Премъдростта ще прославя и себе си, и между народа си ще бъде схалена. В църквата на Всевишния тя ще отвори уста, и пред Неговото воинство ще прослави себе си. Аз излязох от устата на Всевишния и като облак покрих земята. Поставих шатра във висините и престола си в облачен стълб. Аз сама обходих небесния кръг и ходих в дълбинето на бездната, във вълните морски, и по цялата земя, и във всеки народ и племе има владение. Между всички тях делих покой, и в чие наследие да се въдворя. Тогава Създателят на всичко ми заповяда, и оня, който ме е създал, ни посочи спокойно жилище и рече: посели се в Якова и приеми наследие в Израиля. Преди вековете в началото той ме произведе,
и аз не ще се свърша до века. Аз служих пред него, светата Стиния, и тъй си утвърдих в Сион. Той ми даде и покой в възлюбления град и в Йерусалим е моята власт. И аз се вкорених в прославения народ, в наследствения дал на Господа. Възвисих се като кедър ливански и като кипарис на планините Ермонски. Възвисих се като палма в Енгади и като трендафилово храстие в Ерихон, като гиздава маслина в долина и като явов се възвисих, като дърчин и аспалат издадох благоуханен мирис и като отбор смирна разпръснах благоухание, като халвани, оникс и стакти и като благоухание от тамян в стинията. Разпрострях клоните си като теревин и моите клони са клони на слава и благодат. Аз съм като лоза, която лажда благодат и цветовете ми са плод на слава и богатство. Пристъпете към мене, вие, които ме желаете, и се насищайте с плодовете ми, защото да си спомнеш за мене е по-сладко от мед и да ме владееш е по-приятно от медена пита. Които ме ядат, повече ще ужадняват, и които ме пият, повече ще ужадняват. Който ме слуша, не ще се посрами, и които се трудят с мене, не ще се грешат. Всичко това е книгата на завета на Бога Всевишни, законът, който Моисей заповяда като наследие на събранията Яковови. Той насища с мъдрост, както Фисон и Тигър в дни на новоплодие. Той изпълва с разум, както Ефрат и Йордан в дни на жетва. Той разлива учение, както светлината и както Гион през време на Гроздобер. Първият човек не достигна да я познае напълно. Не ще я изследва също и последния, защото мислите й са по-пълни от море и намерените са по-дълбоки от голяма бездна. И аз, като канал и с река, и като водопровод, излях се в рая, казах, ще полея градината си и ще напоя лехите си, и ето каналът ми стана река и реката ми стана море, и ще светя с учение като сутрина светлина и надалеч ще го покажа, и ще изливам учението като пророчество и ще го оставя във вечни родове. Виждате, че аз съм се трудил не само за себе си, но и за всички, които дирят премъдрост. С три неща се украсих и станах хубава пред Господа и пред човеците. Единомислие между братя и любов между ближни и жена и мъж, които живеят съгласно помежду си. И три вида човеци намрази душата ми и много ми е омразен техният живот. Горделив сиромах, лъжлив богаташ и старец прелюбодейник, отслабващ в разсъдъка. Което не си събрал в младост, как можеш го придоби на старост? Колко прилича на седини да съдят и на старци да умеят съвет да дават? Колко хубава е мъдростта на старците и колко прилича на почтенни люде, разсъдливост и съвет? Венец на старците е многостранната опитност и тяхна похвала е страхът Господен. Девет помисли похвалих в сърцето си, а десетия ще изкажа с език. Това е човек, който се радва на деца и който през живота си вижда падението на враговете. Блазе онумува, който живее с разумна жена, който не греши с език и не слуша на недостоен за себе си. Блазе онумува, който е придобил мъдрост и я предава в ушите на уния, които слушат. Колко велик е оня, който е намерил премъдрост, но той не е по-високо от оногова, който се бои от Господа. Страх Господен всичко надминава и който го има, с кого може да бъде сравнен. Всяка рана може да се понесе, само не рана сърдечна, и всяка злоба, само не женска злоба. Всяко нападение, само не нападение от ненавистници, и всяко отмъщение, само не отмъщение на врагове. Няма глава по-отровна от змийна глава, и няма ярост по-силна от вража ярост. Скланям се по-скоро да живея с лъв и змей, нежели да живея с зла жена. Злобата на жена изменя погледа й и прави лицето й мрачно, като умечка. Ще седне мъж между приятелите си и като чуе за нея, горко ще въздъхне. Всяка злоба е малка в сравнение с злобата на жена. Жребият на грешника да падне върху нея. Каквото е възлизане по пясък за нозете на старец, такова е свъдлива жена за тих мъж. Не се вглежда и в хубост женска и не пожелава и жена за поход. Отвращение, стит и голям срам е, кога жена владее над мъжа си. Унило сърце, тъжно лице и сърдечна рана е лошата жена. Отпуснати ръце и разслабени колена е жена, която не ощастливи своя мъж. От жена е началото на греха и чрез нея всички умираме.
Не давай на вода исток, нито на зла жена власт. Ако тя не ходи по твоя ръка, отсечи я от плътта си. Глава 26. Честите мъжът на добра жена и броят на дните му е двоен. Добродетелна жена радва мъжа си и ще изпълни с мир годините му. Добра жена е честит дял, тя се дава дял на уния, които се боят от Господа. С нея у богат и у сиромах е доволно сърцето и лицето във всяко време е весело. От три неща се плаши сърцето ми, а при четвъртото аз се моля. От градско злословие, от размонтувана тълпа и от смъртна клевета, всичко това е ужасно. Сърдечна болка и тъга, това е жена ревнива към друга жена, и бичът на езика и който към всички се прилепя. Зла жена е волски хомот, който се движи насам и натам, който я взима е също като оня, който хваща скорпия. Голямо тегло е предадената на пиянство жена и тя не ще скрие своя срам. Жена, наклонна към блудство, се познава по дигането на очите и клепачите й. Над безсрамна дъщеря поставя яка стража, за да не би като лучи слабост да злоупотреби със себе си. Пази си от безсрамно око и не се очудвай, ако то се греши против тебе. Както мъчението от жажда пътник отваря уста и пие всяка близка вода, тъй и тя сяда срещу всяка шатра и пред стрелата отваря колчан. Любезността на жената ще услади мъжа й и благоразумието й ще затлъсти костите му. Кротка жена е дар от Господа и благовъзпитана душа цена няма. Срамежлива жена е благодат, възблагодат. И няма достойна мярка за въздържаната душа. Каквото е възлязлото на височините Господни слънце, това е хубостта на добра жена в наредбата на къщата й. Каквото е светилото, което свети върху светия светилник, това е хубостта на нейното лице в зряла възраст. Каквото са златни стълбове върху сребърни подложки, това са прекрасните й нозе върху яките й пети. От две неща е скърбяло сърцето ми, а при третото се повдигаше яд в мене. Ако войник търпи от немотия, и разумни човеци бъдат пренебрегнати, и ако някой се обръща от праведност към грях, Господ ще приготви такъв за меч. Търговец мъчно може да избегне от грешки, а крачмар не ще се избави от грях. Глава 27. Мнозина се грешили за маловажни работи, и който търси богатство, отвръща очи. Дето се скрепяват камъни, се забива гвоздей. Тъй и между продажба и купуване се вмъква грях. Ако някой не се удържи грижливо в страх Господен, домът му скоро ще се разори. При отсяване с решето остава смет, тъй и нечистотата на човека при неговото разсъждение. Глинени съдини се изпитват в пещ, а човека изпитват в разговора му. Грижите за дървото се проявяват в неговия плод, тъй и в словото помислите на човешкото сърце. Преди беседа не хвали човека, защото тя е изпитание на людете. Ако усърдно дириш правда, ще я намериш и ще се облечеш с нея, като с великолепен подир. Птиците се прибират при подобните си, тъй и истината се обръща към ония, които се упражняват в нея. Както лъвът причаква плячката, тъй и греховете ония, които вършат неправда. Беседата на благочестивия е всякога мъдрост, а безумният се мини като месечината. Сред неразумни не губи време, а го прекара и постоянно сред благоразумни. Беседата на глупавите е отвратителна и смехът им е греховна забрава. Пустословието на уния, които се много кълнат, прави да настръхват космите, а претернята им уши и запушва. Свадата на горделивите е кръвопролитие и хулите им се нетърпими за слуха. Който издава тайни, изгубва доверие и не ще намери приятел по душа. Обичай приятели и бъди му верен, ако пък издадеш тайните му, не тичай вече подири му. Защото, както човек убива врага си, тъй и ти си убил приятелството на ближния. И както ти би изпуснал из ръце птичка, тъй си изпуснал приятели и не ще го хванеш. Не тичай подири му, защото той е далеч отишъл и избягал, както сърна от примка. Рана може да се превърже. И подири свада е възможно помирение, но който е издал тайни, той е изгубил надежда за помирение. Който мига с око, той козни круи, и никой не ще го удържи от това. Пред твоите очи той ще говори сладко и ще се очудва на думите ти, а после ще изкриви устата си и в думите ти ще открие съблазън.
Много неща мразя, но не толкова, колкото него, и Господ ще го намрази. Който хвърля камък нагоре, хвърля го на главата си, и коварен удар ще разтвори рани. Който копае яма, сам ще падне в нея, и който залага примка, сам ще се улови в нея. Който прави зло, върху него ще се обърне, и той не ще узнае, откъде му е дошло. Присмих и укор от горделивите и отмъщение като лъв го причакват. С примка ще бъдат уловени уния, които се радват за падението на благочестивите, и скръб ще го изнори преди смъртта им. Злоба и гняв и двете са гносота, и грешният мъж ще бъде от тях обладаван. Глава 28. Отмъстителят ще получи отмъщение от Господа, който не ще забрави греховете му. Прости на ближния си обидата и тогава, след като се помолиш, ще ти се простят греховете. Човек към човека гняв има, а от Господа прошка проси. Към подобие на себе си човек той няма милосърдие, а се моли за своите грехове, сам, бидейки плът, питае злоба. Кой ще очисти греховете му? Помни края и престани да враждуваш. Помни изтлението и смъртта и пази заповедите. Помни заповедите и не бъди злобен към ближния. Помни завета на Всевишния и презирай невежеството. Въздържи се от свада и ще намалиш греховете, защото раздразнителен човек разпаля свада. Човек, грешник, се смущава, приятели, ще сее раздор между уния, които живеят в мир. От каквото вещество е огънят, тъй и ще се разгори. И каквато е силата на човека, такъв ще бъде и гневът му, и наспоред богатството му ще се усили яростта му. Гореща препирня огън разпалва, а гореща свада кръв пролива. Ако подухаш искра, тя ще се разпали. Ако пък плюнеш върху нея, ще угасне едното и другото излиза от твоите уста. Да бъдат проклети клюкари и двоезичник, защото те са погубили мнозина, които са живели в тишина. Третия език е поколебал мнозина и ги е изпъждал от народ към народ, разорявал и укрепени градове и му е строполясвал къщи на велможи. Третия език е изпъдил доблестни жени и ги е лишил от трудовете им. Който го слуша, не ще намери покой и не ще живее в тишина. Удар от бич резки прави, а удар от език кости троши. Мнозина са паднали от остър меч, но не толкова, сколкото са паднали от език. Честит, който се укрил от него, който не е изпитвал яростта му, който не е мъкнал хомота му и не е бил свързан с веригите му, защото хомотът му е хомот, железен, а веригите му са вериги медни. Люта смърт е неговата смърт и самият ад е по-добър от него. Той не ще овладее благочестивите, и те не ще изгорят в неговия пламък. Които оставят Господа, ще паднат в него, в тях той ще се разгори и не ще угасне, той ще бъде проводен върху им, като лъв и като леопард ще ги изтреби. Виж, огради имота си, стръни, свържи среброто си и златото, и за думите си направи теглилка и мярка, а за устата си врата и ключалка. Пази се да се не спънеш чрез тях и да не паднеш пред уния, които кроят зло. Глава 29. Който показва милост, дава назаем на ближния си, и който го поддържа с ръката си, пази заповедите. Давай назаем на ближния, кога има нужда, и сам овреме връщай на ближния. Дръж си твърдо думата и бъди верен, и във всяко време ще намериш потребното за тебе. Мнозина са считали заема като находка и са причинили огорчение на уния, които са им помогнали. Докле получи, ще целува ръката му и заради парите на ближния ще понижи глас, а в срока за връщане ще провлича времето, ще отговаря тъжно и ще се оплаква от времената. Ако бъде в състояние, то едва половината ще донесе и това ще му се сметне като находка. Ако пък не бъде в състояние, заемодавецът се е лишил от парите си и без причина си е добил враг в него. Той ще му се отплати с клетви и ругатни, и вместо почет ще му въздаде безчестие. Мнозина поради това лукавство се отказват да дават назаем, боейки се да не претърпят на празно загуба. Но към сиромаха бъди снисходителен и с милостинята си към него не закъснявай. Заради заповедта помогни на сиромаха и в нуждата му не го отпускай без нищо. Пръскай сребро за брат и приятел и, ако не остави, да ръждяса под камъка за погибел. Разполагай със съкровището си според заповедите на Всевишния,
и то ще ти принесе полза повече, нежели златото. Заключи в клетовете си милостинята, и тя ще те избави от всяка злочестина. Тя ще те защити от врага по-добре, нежели як щит и твърдо копие. Добрият човек ще поръчителства за ближния си, а оне, който е срам изгубил, ще го остави. Не забравя благодеянията на поръчителя, защото той е дал душата си за тебе. Грешникът ще разстрои състоянието на поръчителя и неблагодарният душата си ще остави избавителя си. Поръчителството е причинило разорение на мнозина заможни люди и ги разклатило като морска вълна. Силни мъже е изпъдило из къщите и те са се скитали между чужди народи. Грешник, който взема върху си поръчителство и който търси печалба, на съд ще го теглят. Помагай на ближния според силата си и пази се да не паднеш в същото. Главна потреба за живота е вода и хляб, облекло и къща, която прикрива голотата. По-добре сиромашки живот под дъжчен покрив, нежели разкошни гущавки в чужди къщи. Бъди доволен с малко, както и с много. Лош живот е да скиташ от къща в къща, и дето се настаниш, не сте посмееш и уста да отвориш. Ще огостяваш и ще поиш без благодарност, па на това отгоре ще чуеш и горчивини. Дойди тук при шалецо, служи трапеза, и ако има нещо от тебе, нахрани ме, отдръпни се при шалецо заради почетно лице. Брат ми дойде на гости, къщата ми е нужна. Тежък е за чувствителен човек укорът за подслон в къщата и натякванията за сторена услуга. Глава 30. Който обича сина си, нека по-често го наказва, за да се утешава отпосле с него. Който получава сина си, ще има помощ от него и между познайници ще се хвали с него. Който учи сина си, възбужда завист у врага, а пред приятеля ще се радва за него. Умря баща му и сякаш не е умирал, защото е оставил подири си подобен на себе си. При живе той го е гледал и се утешавал, и при смъртта си не се е натъжил. За врагове той е оставил в него отмъстител, а за приятели – такъв, който въздава благодарност. Който глези син, ще му превързва раните, и при всеки него вик ще се вълнува сърцето му. Необязнен ком бива упорит, а син, оставен на волята си, става дързък. Гали дете, и то ще те оплаши. Играй с него, и то ще те натъжи. Не се смей с него, за да не тъгуваш с него, и после да не скърцаш със зъби. Не му давай воля в младини, и не гледай през пръстя на неразумието му. Навеждай врата му в младини, и кърши ребрата му, докле е младо, за да не би, като стане упорито, да те бъде непокорно. Учи сина си и труди се над него, за да нямаш огорчение от неприличните му постъпки. По-добре си ромах, здрав и крепък на сила, нежели богат с изморено тяло. Здравето и благосъстоянието на тялото е по-скъпо от всяко зло, и яко тяло е по-добро от безбройно богатство. Няма богатство по-добро от телесно здраве, и няма радост по-високо от сърдечна радост. По-добре смърт, нежели скръбен живот или постоянна болест. Сладкиши, поднесени на затворени уста, е също каквото ястие, сложено на гроб. Каква полза за идола от жертвите? Той нито яде, нито може да мирише. Така гоненият от Господа, като гледа с очи и като пъшка, прилича на скопец, който прегръща девица и въздиша. Не се предавай на скръб с душата си и не се мъчи със своята мнителност. Веселостта на сърцето е живот на човека и радостта на мъжа е дългоденствие. Обичай душата си и утешавай сърцето си и отмахвай от себе си скръпта, защото скръпта мнозина е убила, а полза от нея няма. Ревнивост и гняв съкращават дните, а грижа докарва преди време старост. Открито и добро сърце се грижи и за своето ядиво. Глава 31. Усърдието за богатство изнурява тялото, а грижата по него отпъжда съня. Усърдна грижа не дава да се дреме и тежка болест сън отнима. Богатият се трудил, когато е умножавал имотите, и в покой се насища със своите блага. Сиромахът се трудил при немотиите в живота,
и в покой остава си оскъден. Който обича злато, не ще бъде оправдан, и който тича под ртление, ще се напълни с него. Мнозина поради злато се подложиха на падение, и гибелта им беше пред лицето им. То е дърво за препънка на уния, които му принасят жертви, и всеки неразбран ще бъде от него уловен. Честите онзи богаташ, който се е показал безукорен, и който не тича подир злато. Кой е той? И ние ще го прославим, защото той е направил чудо в своя народ. Който е бил изкушаван със злато и останал непорочен, да му бъде това за хвала. Кой е можел да се греши и не е съгрешил, да стори зло и не е сторил, трайно ще бъде богатството му и за неговите милостини ще разглася събранието. Кога седнеш на богата трапеза, не разтваря гърлото си към нея и не казвай много има на нея, помни, че лакомо око е лошо нещо. Кое от създаденото е по-завистливо от окото, затова то плаче за всичко, що види. Накъдето то погледне, не протягай ръка и не се сблъсквай с него в блюдото. Съди за ближния по себе си и за всяко действие разсъждавай. Яш като човек, що ти е предложено, и не се пресищай, за да не те намразят. От учтивост пръв представай да едеш, и не бивай лаком, за да не послужиш за съблазън. И ако седнеш сред мнозина, не протягай ръка преди тях. Благовъзпитан човек с малко се задоволява, и затова той на леглото си не страда от задуха. Здрав сън бива при умерен стомах. Станеш рано, и душата ти е с тебе. Страдания от безсъници и холера и болки в корема има у лаком човек. Ако си се натоварял с ястия, стани от трапезата и отдъхни. Послушай ме, синко, и не ме пренебрегвай, отпосле ще разбереш думите ми. Във всичките си работи бъди предпазлив, и никаква болест не ще те намери. Щедрия на хляб ще благославят устата, и свидетелството за неговата доброта е верно. Против скъперника на хляб ще роптае градът, и свидетелството за неговото скъперничество е справедливо. Към вино не се показвай храбър, защото виното мнозина е погубило. Пеща изпитва якостта на острието чрез каляване, тъй и виното изпитва сърцата на горделиви чрез пиянство. Виното е полезно за човешкия живот, ако се пие умерено. Какъв живот е без вино? То е направено за веселие на човеците. Виното е радост за сърцето и утеха за душата, кога се употребява умерено и навреме. Виното е тъга за душата, кога се пие много при раздразнение и свада. Излишна употреба на вино увеличава яростта на неразумния до препъване, като намалява якостта му и причинява рани. Нагощавка при вино не укорявай ближния и го не унижавай във време на веселието му. Не му говори оскърбителни думи и не го товари с искания. Глава 32. Ако са те поставили старейшина на гощавка, не се възгордявай, бъди между другите като един от тях. Погрежи се за тях и после седни, и кога изпълниш всичката си работа, заеми мястото си, за да им се порадваш и за добрата разпоредба венец да получиш. Разговора води ти, старейшино, защото това на тебе прилича. С основно знание и не забранявай музика. Кога слушат, не протакай разговора и безвременно не мадрувай. Каквото е рубинов печат в златно украшение, такова е благозвучието на музика в гущавка при вино. Каквото е смарагдов печат, златна обкова, такова е приятността на песни при вкусно вино. Кажи, момко, ако потребва само две думи, кога бъдеш запитан. Кажи главното, много в малко думи. Бъди като знаеш и заедно с това като умееш да мълчи. Сред велможи, не дей се равни с тях, и кога говори друг ти, много не говори. Пред гръм иде светкавица, а пред срамежлив върви благоразположение. Ставай на време и не бъди последен, бързай дома и се не спирай. Там се забавлявай и работи, каквото ти се нрави, ала не съгрешавай с горделива дума. И затова благослави оногова, който те е сътворил и който те насища със своите блага. Който се бои от Господа, ще приеме поука, и които от ранно утро се обръщат към него, ще придобият неговото благоволение. Който търси закона, ще се насити от него, а лицемерец ще се препъне у него. Които се боят от Господа, ще намерят съд и като светлина ще разпалят правосъдието. Грешен човек отбягва от изобличение и намира извинение съгласно със своето желание. Човек разсъдлив не пренебрегва размишление,
а не разсъдлив и горд, не трепва от страх и след като е направил нещо без размишление. Без разсъждение не прави нищо, и кога направиш, не се разкаивай. Не ходи по път, дето има развалини, за да се не спънеш у камък. Не се доверявай и на равен път. Пази се дори и от децата си. Във всяко дело вярвай на душата си, и това е пазене на заповедите. Който вярва на закона е внимателен към заповедите, и който се надява на Господа не ще търпи вреда. Глава 33. Оногова, който се бои от Господа зло, не ще го сполети, но и в изкушение той ще го избави. Мъж мъдър не ще намрази закона, а който се присторено държи у него, е като кораб в буря. Разумен човек вярва на закона и законът за него е верен, като отговор на Урим. Приготви реч и ще бъдеш изслушан, събери поуки и отговаряй. Сърцето на глупав е колело в колата и мисълта му е като ос, която се върти. Присмехулник приятел е също като буен кон, който под всеки ездач пръхти. Защо един ден е по-добър от друг, щом всяка дневна светлина през годината излиза от слънцето? Те са разделени от премъдростта на Господа. Той е отличил времена и празници. Някой от тях той е възвисил и осветил, а останалите е турил в броя на обикновените дни. И всички люди са от пръст, и Адам биде създаден от земя. Но по своето всезнание Господ турил разлика между тях и им назначил разни пътища. Едни от тях благословил и възвисил, други осветил и приближил до себе си, а трети проклел и унизил и изместил от местата им. Както е глината в ръцете на гранчар и всички нейни съдбини са в негов произвол, тъй людите са в ръцете на Оногова, който ги е сътворил, и той ще им въздаде по своя съд. Както наспротив злото стои добро и наспротив смъртта живот, тъй и наспротив благочестивица грешник. Тъй гледай и на всички дела на Всевишния, те са по две, едно наспротив друго. И аз последен бодро се потрудих, като оне, който убира след гроздоберци, и по благословение от Господа успях и напълних лина като гроздоберец. Разберете, че аз се трудих не за мен си само, а за всички, които търсят поука. Послушайте ме, князе народни, и внимавайте, началници на събранието, ни на син, ни на жена, ни на брат, ни на приятел не давай власт над теб си при твоя живот, и не давай другиму имота си, за да не би, като се разкаеш, да молиш за него. Докле си жив и дихание има в тебе, не заменяй себе си с никого, защото по-добре е децата тебе да молят, нежели ти да гледаш в ръцете на синовете си. Във всички си дела бъди главен и не тури петно на честта си. При свършване дните на живота си и при смъртта предай наследство. Кърма, тояга и товар за осела, хляб, наказание и работа за роба. Занимавай роба с работа и ще имаш покой. Отслаби му ръцете и той ще иска свобода. Хомот и ремък превиват врата на вола, а за лукав роб вериги и рани. Употребявай го на работа, за да не остава празен, защото празността е научила на много лоши неща. Настани го на работа, както му прилича, и ако се не покорява, наложи му тежки окови. Но върху никого не налага излишно и нищо не прави без разсъждение. Ако имаш роб, гледай на него като на себе си, защото си го придобил с кръв. Ако имаш роб, постъпвай с него като с брат, защото ще се нуждаеш от него, както от душата си. Ако го обиждаш и той стане и избяга от тебе, по кой път ще го дириш? Глава 34. Празни и лъжливи надежди има у безразсъден човек и сънни бълнувания окриляват глупци. Каквото е оне, който прегръща сянка или тича подир вятъра, такъв е и той, който вярва в сънища. Сънищата са досуш това, което е подобието на лице спрямо лице. От нечисто какво може да бъде чисто и от лъжливо какво може да бъде истинско. Гадание, берези и сънища са суета и сърцето се пълни с мечти като уродилка. Ако не бъдат проводени от Всевишния за вразумяване, не ги взимай при сърце. Сънищата са вкарвали мнозина в заплуда и които са се надявали на тях паднали са. Законът се изпълнява без измама и мъдростта в устата на верните се усъвършенства. Учен човек знае много и много опитен изказва знание. Който не е имал опит, той малко знае, а който е странствал, той е умножил знанието си. Много видях в моето странстване и знае повече от това, колкото говоря,
Много пъти бях в опасност от смърт и се спасявах благодарение на опита. Духът на уния, които се боят от Господа, ще живее, защото тяхната надежда е в оногова, който ги спасява. Който се бои от Господа, от нищо не се оплаши и обои, защото той е негова надежда. Блажена е душата на оногова, който се бои от Господа, кой го поддържа и кой е негова опора. Очите на Господа са върху уния, които го обичат. Той е силна защита и яка опора, бранило от пек и бранило от пладнешки жар, предпазва от спъване и защита от падение. Той възвисява душата и просвещава очите, дава изцеление, живот и благословение. Който принася жертва от несправедлива печалба, на такъв приносът е подигравка и даровете на беззаконните са неблагоугодни. Всевишният не благоволи към приносите на нечестиви и с много жертви не се умилостивява за техните грехове. Каквото е оне, който закаля жертва син пред баща му, такова е и оне, който принася жертва от имота на сиромаси. Хлябът на сиромасите е живот за тях, който го отнима е кръвопиец. Който отнима прехраната от ближен, убива го, и който лишава наемник от заплата, кръв пролива. Кога един гради, а друг разваля, какво ще получат те за себе си, освен умора? Кога един се моли, а друг проклина, кому гласа ще чуе? Всемощният. Ако някой се изми от осквернение смъртъв и пак се допира до него, каква полза от умиването му? Тъй е човек, който пости за греховете си и пак отива и прави същото, кой ще чуе молитвата му и каква полза ще получи, задето се е смирявал. Глава 35. Който пази закона, той умножава приносите. Който се държи у заповедите, той принася жертва за спасение. Който въздава благодарност, принася семидал, а който прави милостиня, принася хвалебна жертва. Да благоугодим Господу, значи да отстъпваме от зло, и да го умилостовяваме, значи да се отклоняваме от неправда. Не се явявай пред лицето на Господа с празни ръце, защото всичко това е по заповед. Приносът на праведния втластява олтара, и благоуханието му е пред Всевишния. Жертвата на праведен мъж е благоприятна, и споменът за нея ще бъде незабравен. С весело око прославяй Господа и не намалявай начатъците на трудовете си. При всеки дар имай весело лице и с радост посвещавай десетината. Давай на Всевишния, според както той дава, и с весело око, според колкото печели с ръката си, защото Господ отплаща и той ще ти въздаде седморно. Не намалявай даровете, защото той не ще ги приеме. И не се надявай на неправедна жертва, защото Господ е съдия, и у него няма лицеприятие. Той не ще лицеприятства против сиромах, и ще чуе молитвата на обиден. Той не ще презре молбата на сирак, нито на вдовица, кога тя ще излива прозбата си. Не леят ли се сълзи по бузите на вдовицата и не вика ли тя против оногова, който ги предизвиква? Който служи Богу, ще бъде прият с благоволение, и молитвата му ще стигне до облаците. Молитвата на смирен ще проникне през облаците, и той не ще се утеши, доде тя се не приближи до Бога, и не ще отстъпи, докле Всевишният не погледне милостиво, не разсъди справедливо и не произнесе решение. И Господ не ще закъснее, и не ще понесе, докле не съкруши бедрата на немилосърдните. Той ще въздава отмъщение и на народите, докле изтреби сборището на потисници и съкруши скиптрите на неправедни. Докле въздаде човеку според делата му и за делата на людите според намеренията им, докле извърши съд над своя народ и ги зарадва със своята милост. Благовременна е милостта във време на скръб, както дъждовните облаци във време на засуха. Глава 36. Помилуй ни, Владико Боже, на всички и милостиво погледни и напрати върху всички твои народи и твоя страх. Дигни ръката си против чуждите народи и нека те познаят твоята мощ, както пред тях ти яви светостта си в нас, тъй и пред нас яви величието си в тях. И нека те познаят, както ние познахме, че няма Бог освен тебе, Господи. Възобнови личбите и извърши нови чудеса. Прослави ръката и дясната си мишца, подигни ярост и пролей гняв, изтреби противника и унищожи врага. Ускори времето и спомни си клетвата, и нека възвестят за твоите велики дела. С яростта на огъня да бъде изтребен оне, който бяга от меч, и потисниците на твоя народ да намерят гибел. Съкруши главите на вражеските началници, които казват,
Никого няма освен нас. Събери всички колена Яковови и ги направи Твое наследие, както е било и с първом. Помилуй, Господи, народа, наречен на Твое име, и Израиля, когато Ти нарече първенец. Умилостиви се над града на Твоята светиня, над Йерусалим, място на Твоя покой. Напълни Сион с хвалата на Твоите обещания и Твоя народ със славата си. Дай свидетелство на уния, които отначало са били Твое достояние, и въздигни пророчества от Твое име. Дай награда на уния, които се надяват на Тебе, и нека вярват на Твоите пророци. Чуй, Господи, и молитвата на Твоите раби по благословението Ааронову за Твоя народ, и ще познаят всички, които живеят на земята, че Ти си Господ, Бог на вековете. Стомахът приема в себе си всякакви храни, но има храна от храна по-добра. Гърлото различава ястие от дивеч, тъй и разумно сърце лъжливи думи. Лукаво сърце тъга причинява, но многоопитен човек ще му отплати. Жена ще приеме всякакъв мъж, но има девица от девица по-добра. Хубостта на жената лице весели, и от всичко най-желана е за мъжа. Ако на езика има приветливост и кротост, нейният мъж излиза из среда на синовете човешки. Който придобива жена, туре начало на имот, придобива според себе си помощник, опора на своето спокойствие. Дето няма ограда, там имота се разграбва, а който няма жена, въздиша скитайки се, защото кой ще повярва на въоръжен разбойник, който скити из град в град. Тъй и на човек, който няма постоянно местожителство и който се спира за нощуване, там, дето закъснее. Глава 37. Всякой приятел може да каже, и аз се сприятелих с него, но има приятел само по име приятел. Не е ли това скръб до смърт, кога приятел и друга се обръщат на враг? О, лоша мисъл, откъде се вмъкна да покриеш земята с коварство. Приятел се радва, кога другарят е весел, а кога бъде в скръб, ще бъде против него. Приятел помага на другар в работите му за стомаха, а в случай на война ще се хване за щит. Не забравяй, другаря, в душата си и се сещай за него в твоето богатство. Всеки съветник хвали своя съвет, но някой съветва за своя полза. От съветник пази душата си и първо му знай какво му е нужно, защото може би той ще съветва за самия себе си. Може би той ще ти хвърли жреби и ще ти каже, пътят ти е добър, а сам ще застане срещу тебе, за да види какво ще се случи с тебе. Не се съветвай с твоя недоброжелател и от зависниците си, крий своите намерения. Не се съветвай с жена за нейната съперница, за война с страхливец, за размяна с продавач, за продажба с купувач, за благодарност с завислив, за благотворителност с немилосърден, за всяко дело с ленивец, с годишен наемник за свършека на работата, с ленив роб за много работа. На такива не се ослани при никое съвещание, но се снушава и всякога само с благочестив мъж, за когото знаеш, че той пази заповедите Господни, който с душата си ти е по душа и в случай, че паднеш заедно с тебе, ще поскърби. Дръж се у съвета на сърцето си, защото за тебе няма покой поверен от него. Душата на човека някога ще каже повече, нежели 7 наблюдатели, стоящи на високо място за наблюдение. Но при всичко това моли се на Всевишния да насочи пътя ти в истината. Началото на всяка работа е размишление, а преди всяко действие – съвет. Израз на сърдечно изменение е лицето. 4 състояния се изразяват за него – добро и лошо, живот и смърт, а винаги езикът господарува. Някой човек е изкусен и мнозина учи, а за своята душа е безполезен. Някой се изхитре в речите, а бива омразен. Такъв ще си остане без всяка прехрана, защото не му е дадена от Господа благодат и той е лишен от всяка мъдрост. Някой е мъдър за душата си, и плодовете от знанието на устата му са надежни. Мъдър човек получава народа си, и плодовете на знанието му са надежни. Мъдър човек ще изобилва с благословение, и всички, които го видят, ще го наричат блажен. Животът на човека се определя с броя на дните, а дните на Израиля са безбройни. Мъдрият придобива доверие у народа си, и името му ще живее вовеки. Синко, през живота си изпитвай душата си и наблюдавай, кое за нея е вредно, и това не й давай, защото не всичко е полезно за всички, и не всяка душа е разположена към всичко.
Не се пресищай с всякаква сладост и не се нахвърляй на всякакви ястия, защото от много ядене иде болест и пресищане, докарва холера. От пресищане мнозина са умрели, а въздържаният ще си продължи живота. Глава 38. Почитай лекаря с чест, според нуждата от него, защото Господ го е създал, и лекуването е от Вишния, и от царя получава дар. Знанието на лекаря ще възвиси главата му, и между велможите ще бъде на почет. Господ е създал от земята лекарства, и благоразумен човек не ще ги пренебрегва. Нали, чрез дърво, водата стана сладка, за да бъде позната неговата сила. Затова той е дал на людите знание, за да го прославят в неговите чудни дела. С тях той лекува човека и премахва болестта му. Който приготвя лекарства, прави от тях смес, и занятията му не се свършват, и чрез него бива добро по лицето на земята. Синко, в болестта си не бива и небрежен, а се моли Господу, и той ще те изцели. Остави греховния живот, изправи ръцете си и очисти сърцето от всякакъв грях. Възнес благоухание и споменна жертва от семидал и направи тлъст принос, като да си вече на умиране. И дай и място на лекаря, защото и него Господ е създал, и да се не отдалечава той от тебе, защото е потребен. В никое време и в ръцете на лекарите има успех, защото и те се молят Господу, за да им помогне, да дадат на болни облегчение и изцеление за продължаване живота. Но който се грешава пред Твореца си, да падне в ръцете на лекаря. Синко, пролей сълзи над умрелия и като да си подвъргнат на жестока злочистина, почни да плачеш. Облечи прилично тялото му и не се отнася небрежно към погребението му. Горчив да бъде плачът и топло риданието и продължи тъгуването си по него според достоинството му, ден или два, за да избегнеш осъждане и тогава утеши си от тъгата, защото от тъга бива смърт и сърдечна тъга сила изтощава. Със злочистината пребъдва и тъга, и животът на сиромаха е тежък за сърцето. Не предавай сърцето си на тъга, отдалечавай я от себе си, като си спомниш за края. Не забравяй това, защото няма връщане, и нему не ще принесеш полза, а на себе си ще повредиш. Спомни си за присъдата над мене, защото тя е също и над тебе, мене вчера, а тебе днес. С успокояване на мъртвия успокой и паметта му, и утеши се за него след изхода на душата му. Книжовна мъдрост се придобива в благоприятно свободно време, и който си има малко занятие, може да придобие мъдрост. Как може да стане мъдър оне, който борави с орало и се хвали с бич, кара волове и е заед с техни работи, и чийто разговор е само за юнци? Сърцето му е заето с това да прокарва бразди, а грижата му за кърма на телиците. Той и всякой дърводелец и зидар, който прекарва нощта като ден, който борави с резба, той заляга да направи формата разнообразна, насочва сърцето си към това, защото изображението да има прилика и грижата му е да завърши делото в съвършенство. Тъй и ковачът, който седи при наковалнята и мисли за изделие от желязо, димът от огъня изнорява тялото му и той се бори с горещината от пеща. Шумът от чука заглушава слуха му, и очите му се впити в образеца на съдината. Сърцето му се стреми да свърши делото, и грижата му е да го обработи в съвършенство. Тъй и гранчарят, който седи над своята работа, и с нозете си върти колелото, който постоянно се грижи за работата си, и чиято работа е цяла изчислена, с ръката си дава форма на глината, а с нозе омекчава коравината й, той устремява сърцето си да свърши добре съдината, и грижата му е да очисти пеща. Всички тия се надяват на ръцете си, и всякой се съвършенства в своята работа. Без тях нито град се построява, нито жители се населяват и живеят в него. И все пак събрание тях не канят, на съдийско седалище не сядат и не разсъждават за съдебни наредби, не произнасят оправдания и присъди и с притчи се не занимават, но поддържат световния живот и молитвата им е за успеха на тяхното художество. Глава 39. Само оня, който посвещава душата си на размишление върху закона на Всевишния, ще дири мъдростта на всички древни и ще се упражнява в пророчествата. Той ще запомня разказите на видни мъже и ще се вдълбочава в тънките обрати на притчите.
ще изследва скрития смисъл на изреченията и ще се занимава с загадките на притчите. Ще прекарва службата между велможи и ще се явява пред управител, ще пътува по земята на чужди народи, защото е опитал добро и зло между людите. Сърцето си ще насочи към това, щото от ранно утро да се обръща към Господа, който го е сътворил, и ще се моли пред Всевишния, ще отвори с молитва устата си и ще се моли за греховете си. Ако на Господа Велики бъде угодно, той ще се изпълни с дух на разум, ще изрича думи от своята мъдрост и в молитва ще прославя Господа, ще оправя добре своята воля и ум и ще размишлява за тайните на Господа, ще покаже мъдростта на своето учение и ще се хвали с закона на завета Господен. Мнозина ще прославят знанието му и той не ще бъде забравен до века, споменът за него не ще загине и името му ще живее от рода в род. Народите ще прославят мъдростта му и обществото ще възвестява хвалата му. Докле бъде жив, той ще придобие по-голяма слава, нежели хиляди човеци, а кога почине, ще я увеличи. След като размислих, още ще ви разкажа, понеже съм пълен като месечината своята пълнота. И слушайте ме, благочестиви деца, и растете като трендафил, който расте на нива край поток. Издавайте благоухание като ливан, цъфтете като крин, пръскайте благовоние и пейте песни, благославяйте Господа във всички дела, величайте името му и го прославяйте с неговата хвала. С песни от уста, изгусли и прославяйки, говорете тъй. Всички дела на Господа са твърде благотворни и всяка негова повеля ще се изпълни в свое време. И не може да се каже какво е това, за какво е това, защото всичко ще се открие в свое време. По негова дума стана водата като сток. И по дума на устата му се явиха водните вместилища. В неговите повели е всичкото му благоволение, и никой не може да намали тяхната спасителност. Пред него са делата на всяка плът, и невъзможно е да се укриеш от очите му. Той вижда от века във век, и няма нищо чудно пред него. Не може да се каже какво е това, защо е това, защото всичко е създадено за своя употреба. Неговото благословение покрива като река, и като поток напоява сушата, но и гнева му изпитват народите, както някога той бе превърнал водите в солнища. Пътищата му за светиите са прави, а за беззаконните са препънки. Отначало за добрите е създадено доброто, както за грешните злото. От всички потребности за живота на човека главни са вода, огън, желязо, сол, пшенично брашно, мед, мляко, гроздов сок, масло и облекло. Всичко това служи за полза на благочестивите, а за грешниците може да се обърне във вреда. Има ветрове, които са създадени за отмъщение и в яростта си усилят ударите си. Във време на устрема си те изливат сила и удовлетворяват яростта на оногова, който ги е създал. Огън и градушка, глад и смърт, всичко това е създадено за отмъщение. Зъбите на зверовете, скорпиите, змиите и мечът, който отмъщава за нечестивите с гибел, ще се зарадват на повелята му и ще бъдат готови на земята, кога потребват, и в свое време не ще престъпят думите му. Затова аз от самото начало реших, обсъдих и оставих в писание, че всички дела на Господа са прекрасни и той дарува всичко потребно в свое време. И не може да се каже, това е по-лошо от онова, защото всичко в свое време ще бъде признато за добро. И тъй от все сърце и с уста възпявайте и благославяйте името Господне. Глава 40. Много трудове са отредени за всеки човек, и тежко е игото на синовете Адамови, от деня на излизане с отробата на майка им до деня на връщане при майката на всички. Мисълта за очакваното и денят на смъртта произвеждат от тях размишление и страх в сърцето. От седящия върху славен престол и до поваление на земята и в праха, от носещия багреница и венец до облечения в дрипи, всеки си има гняв и завист, смущение и безпокойство и страх от смърт, омрази и разпра, и кога почива на легло, нощният сън разстройва ума му. Малко, токоречи, съвсем няма той покой, и затова и на сън е, както и денем, е на штрек, бидейки смутен от сърдечните си мечти, както избягалият от бойното поле, във време на своята безопасност, той се пробужда и не може да се начуди,
че не е имало нищо страшно. Това, ако и да се случва с всяка плът, от човек до добитък, но у грешниците е 7 пъти повече. Смърт, убийство, свада, меч, беди, глад, съсипия и удари – всичко това е за беззаконните и потопът беше за тях. Всичко, що е от земя, връща се в земята, и що е от вода, връща се в морето. Всеки подкуп и несправедливост ще бъдат изтребени и верността ще трае вовеки. Имотите на неправедните, като поток ще пресъхнат и като силен гръм при проливен дъжд ще изгърмят. Който разтваря ръка, весел бива, а престъпниците най-накрая ще загинат. Потомците на нечестивци не ще умножат клоните и нечистите корени са върху стръмна скала. Остриката при всяка вода и на речния бряг се покосява преди всяка друга трева. Доброторството като рай е пълно с благослови и милостинята пребъдва вовеки. Животът на доволния от своята участ и на труженика е сладък, но превъзхожда двамината онзи, който намира съкровище. Деца и съграждане, град, увековечават име, но по-горе от едното и другото се смята непорочната жена. Вино и музика веселят сърцето, но по-добро от едното и другото е любов към мъдростта. Свирка и гусла правят приятно пението, но по-добро от тях е приятният език. Очите ти купнеят за приятност и хубост, но по-добро от едното и другото е зеленината на посевите. Другари приятел се срещат от време на време, но жена с мъжа си всякога. Брати и покровители са за в скръбно време, но по-сигурно от едните и другите спасява милостинята. Злато и сребро утвърдяват стъпките, но по-надежни от едното и другото са добрите съвети. Богатство и сила възвишават сърцето, но по-високо от това е страхът Господен. Страхът Господен недостиг няма и няма нужда да се дири при него помощ. Страхът Господен е като благословен рай и закриля човека повече от всяка слава. Синко, не дай живя просещи живот. По-добре да умреш, нежели да просиш милостиня. Който се заглежда в чужда трапеза, немо животът не е живот. Той унижава душата си с чужди ястия, но разумен и благовъзпитан човек ще се предпази от това. В устата на безсрамен просенето милостиня ще се покаже сладко, но в утробата му ще се разпали огън. Глава 41. О, смърт! Колко горчиво е да си спомня за тебе, човек, който спокойно си живее в своите владения, човек, който с нищо не е огрижен и във всичко е честит, и още в сила да приеме храна. О, смърт! Утешителна е твоята присъда за човек, който се нуждае и изнемогва, за престарял и за отрупан с грижи, за всичко, за оне, който няма надежда и изгубил търпение. Не бой се от смъртна присъда, спомни се за твоите прадеди и потомци. Това е присъда от Господа над всяка плът. И тъй, защо се отвръщаш от онова, що е благоугодно на Всевишния, 10, 100 или 1000 години? В ада няма издирване за времето на живота. Децата на грешници биват отвратителни деца и общуват с нечестивци. Наследието на децата на грешници ще загине и заедно с племето им ще се разнася позор. Нечестив баща ще бъде укоряван от децата, защото зарад него те търпят позор. Горкови люди нечестиви, които сте оставили закона на Бога Всевишни. Кога се раждате, раждате се за проклятие, и кога умирате, получавате за свой дял проклятие. Всичко, що е от земя, ще се върне в земята, тъй нечестивците от проклятие ще отидат в погибел. Плачът на людите бива за техните тела, но на грешниците и недоброто име ще се изглади. Грижи се за името, защото то ще пребъде с теб по-дълго, нежели много хиляди злато. В дните на добрия живот има брой, но доброто име пребъдва довека. Деца, пазете поуката в мир, а скрита мъдрост и невидимо съкровище, каква полза от тях. По-добре е човек, който крие глупостта си, нежели човек, който крие мъдростта си. И тъй срамувайте се от това, за което ще кажа, защото не е добре да се пази всеки срам, и не всичко от всички се одобрява според истината. Срамувайте се от блудство пред баща и майка, от лъжа пред началник и господар, от престъпление пред съдия и княз, от беззаконие пред събрание и народ, от неправда пред другари и приятел, от кражба пред съседи. Срамувайте се от всичко това и пред истината на Бога и на Неговия завет. Срамувай се и от облягане на трапеза, от измама при заем и изплащане. Срамувай се да мълчиш пред уния, които поздравяват,
да гледаш на разпътна жена, да отвръщаш лице от сродник, да отнемаш дял и подарък, да помислиш за омъжена жена, да сподирваш слугинята й, и не отивай при постелката й. Пред приятели се срамувай от хумни думи, и след като си дал не натяквай, срамувай се да повтаряш слухове и да разнасяш тайни думи, и ще бъдеш наистина срамежлив, и ще придобиеш благоразположението на всеки човек. Глава 42. Не се срамувай, ето от какво, и за лицеприятие не греши. Не се срамувай да изпълняваш точно закона на Всевишния и завета на съда, за да дадеш правосъдие на нечестивец, за да се припираш с другар и с чужденец и да даваш наследство на приятели. Не се срамувай от точност, теглилки и мерки, много ли, малко ли печелиш, от безпристрастие в купуване и продажба, от строго възпитание на децата и разкървяване реброто на лош слуга. При лоша жена добре е да имаш печат, и дето има много ръце, там заключвай. Ако нещо даваш, давай по сметка и стеглилка, и върши всяко даване и вземане по запис. Не се срамувай да вразумяваш неразумен и глупав и престарял, който се надваря с млади, и ще бъдеш наистина благовъзпитан, и ще заслужиш одобрение от всеки човек. Дъщеря за бащата е постоянна тайна грижа. Грижата за нея отпъжда съня, в младините й да не би да прецъфти, а след омъжването й да не би да умръзне, в моминството й да не би да се оскверни и стане бременна в бащината си къща, след омъжване да не би да наруши съпружеската верност и в съжителство с мъжа си да не остане безплодна. Над безсрамна дъщеря усили надзора, за да ти не направи гавра на враговете, притча в града и укор в народа, и да те не посрами пред обществото. Не гледай на човешка хубост и не седи между жени, защото, както из дрехите излиза молец, тъй и от жената женско лукавство. По-добре лош мъж, нежели ласкава жена, жена, която посрамя до позор. Ще спомена сега за делата на Господа и ще разкажа за това, което съм видял. По словото на Господа са се явили делата му. Светлото слънце гледа на всичко и цялото му действие е пълно със слава Господня. И на светиите не е предоставил Господ да разгласят за всичките му чудеса, които Господ Вседържител утвърдил, за да стои вселената твърдо в неговата слава. Той прониква в бездната и сърцето и вижда всичките им гънки, защото Господ разбира всяко знание и вниква в личбите на века. Кога възвестява минало и бъдеще, като открива дните на скритото, не го отминува никой помисъл и не ще се укрие от него ни една дума. Той е извършил великите дела на своята премъдост и пребъдва преди века и до века. Той не се е оголемил, нито намалил и не е искал никакъв съветник. Колко са желани всичките му дела, ако и да можем да ги видим само като искри. Те всички живеят и пребъдват довеки, за всякакви потребности, и всички се покоряват нему. Те всички са двойни, едно спроти друго и нищо не е сътворил той несъвършенно. Едно поддържа благото на друго и кой ще се насити да гледа славата му. Глава 43. Кой ще се насити да гледа величието на висотата, твърта на чистотата, вида на небето, славно явление? Слънцето, кога се явява, възвестява за тях при изгрева. Чудно създание, дело на Всевишния. На пладне той сушава земята и пред неговия пек кой ще устои? Разпалят горнила за топилни работи, но слънцето тройно по-силно нагорещява планините, дишайки огнен пламък и изпускайки бляскави лъчи, очи ослепява. Велики Господ, който го е сътворил, и по негова дума то бързо отминава пътя си. И месечината служи на всички свое време да посочва времената и да бъде берег на века. По месечината определяме празника, светлината й се намалява, след като достигне пълнотата. Месецът се нарича по нейно име. Тя чудно нараства в промяната си. Тя е глава на горните чинове, свети по твърта небесна. Тя е хубост на небето, слава на звездите, бляскава украса в господните висини. Според словото на светия, звездите стоят по чин и не се уморяват в своята стража. Погледни дъгата и прослави нейния сътворител. Прекрасна е тя в своето сияние. С величествения си кръг тя обгръща небето, прострали се ръцете на Всевишния. По негова повеля снегът скоро се сипи и бързо святкат мълниите на неговия съд. Отварят се съкровищници и из тях излитат облаци като птици. Със своето могъщество той укрепява облаците и се разбиват камъните на градушката. От погледа му треперят планините и по негова воля вее южният вятър. Гласът на гърма му
Северната буря и вихърът докарват в трепет земята. Той си песняк, подобно на ниско хвърчащи крилати, и падането на снега е като налитащи скакълци. На хубавата му белина окото се очудва, и пред валежа му сърцето се изумява. И като сол разсипва той по земята с креш, който като замръзне става иглест. Духне северният студен вятър, и от водата става лед. Той се разтила по цялото водно вместилище, и водата се облича като в броня. А южният вятър пояжда планините и изгаря пустинята, и като огън опаля тревата. Но за бързо изцеление над всичко служи мъглата. Падащата роса прохлажда от пек. С повелята си Господ укротява бездната и насажда в нея острови. Плаващите по море разказват за опасностите по него, а ние се чудим на това, що слушаме с ушите си, защото там има необикновени и чудни дела, разнообразни всякакви животни, разни чудовища. Чрез него всичко успешно достига своето назначение и всичко се държи чрез неговото слово. Много можем да кажем, и все пак не ще го постигнем. И краят на думите е, той е всичко. Де ще вземем сила, за да го прославим, защото той е по-високо от всичките си дела. Страшен е Господ и твърде велики, и дивно е неговото могъщество. Прославяйте Господа, хвалете го колкото можете, но и след това той ще бъде по-горе. И като го величаете, прибавете сили, но не се трудете, защото не ще постигнете. Кой го е видял и кой ще обясни? Кой ще го прослави, какъвто си е? Много има скрито, което е по-велико от това, защото ние виждаме малка част от делата му. Всичко Господ е сътворил и на благочестивите е дарувал мъдрост. Глава 44. Да възхвалим сега славните мъже и отците на нашия род. Много славни дела Господ е явявал чрез тях със своето величие от века. Това са били първенци в своите царства и прочути по сила мъже. Те са давали разумни съвети, възвестявали са чрез пророчества. Те са били ръководители на народа в съвещание и книжно обучение. Мъдри думи имало в тяхното учение. Те изнамеряли музикални напеви и чрез писмо са предали песните. Люди богати, надарени със сила, те мирно живеели своите жилища. Те всички били уважавани между племената си и своите дни са били за слава. Между тях има такива, които са останали след себе си име да разгласа тяхната хвала. Има и такива, за които не е останал спомен, които са изчезнали, като да не са съществували и като да не са били, а след тях и децата им. Но те са били мъже на милостта, чието праведни дела не се забравят. Тяхното семе пребъдва добро наследство. Техните потомци са в заветите. Семето им ще устои и децата им поради тях. Семето им ще пребъде до века и славата им не ще се изтреби. Телата им са погребани в мир и имената им живеят в родовете. Народите ще разказват за тяхната мъдрост, а църквата ще разгласа тяхната хвала. Енох угоди Господу и биде взет на небето, като стана образ на покаяние за всички родове. Ной биде намерен съвършен, праведен, във време на гнева той биде умилостивение. Затова той стана остатък на земята, когато беше потоп. С него биде заключен вечен завет, че никоя плът не ще се изтреби вече чрез потоп. Авраам е великият отец на много народи и не е имало нему подобен по слава. Той запази закона на Всевишния и в завет беше с него, и върху своята плът утвърди завета и в изпитанието се показа верен. Затова Господ с клетва му обеща, че в неговото семе ще се благословят всички народи. Обеща да го умножи като праха на земята и да възвиси семето му като звездите и да им даде наследство от море до море и от реката до края на земята. И на Исаака заради баща му Авраама, той и тъй също потвърди благословението на всички люди и завета, и то се спря върху главата на Якова. Той го щедро обсипа със своите благословения и му даде наследие земята, отдели нейните дялови и ги раздели между 12-те колена и произведе от него мъж на милостта, който придоби любов в очите на всяка плът. Глава 45. А той мъж бе възлюбленият от Бога и от човеците Моисей, чиято памет е благословена. Той го изравни по слава с светиите и го възвеличи с дела за страх на враговете. Той с думата му прекратяваше чудесни личби, прославяше го пред лицето на царе, даваше чрез него заповеди към народа му и му показваше от своята слава. За неговата верност и кротост той го освети, избра си го от всички люди, удостои го да слуша неговия глас, въведе го в мъгла и му даде лице с лице заповеди, закон на живота и знания, за да научи Якова на завета, а Израиля на неговите наредби.
Той възвиси Аарона, нему подобен светия, брат негов от Левиево коляно, свързва с него вечен завет и му даде свещенство у народа. Той го благослови с особено украшение и го опаса с пояса на славата. Той му надяна висше украшение и го облече в богати одежди, в долна дреха, с подор и ефот, и го окръжи с златни ябълки и с твърде много звънчета, които да издават приходенето му звук, та да направят да се слуша в храма звън на напомнюване на синовете на неговия народ. Облече го със света дреха от злато и хиацинтова вълна и от препреден висон, художествена работа, с думата на съда, с урим и тумим. С червен плат, изкусна работа, с многоценни камъни, изразени като печат, в златно кръжило, работа на каменорезец, с изрязани за спомен начертания на имена според броя на Израилевите колена, и на кидара му златен венец, знак на светиня, слава на достоинство, величествено украшение, дело на изкуството, желано за очите. Преди него не е имало това от века, който не принадлежал към неговото племе, не се обличал тъй, а само синовете му и потомците му през всички времена. Жертвите им се принасят всеки ден, винаги по два пъти. Моисей му ръце напълни и го помаза със свят елей, нему и на неговото семе отредено във вечен завет през дните на небето да служат Господу и заедно да свещенодействат и да благославят народа му с неговото име. Господ избра него от всички живи, за да му принася жертва, кадило и благоухание за спомен, че се е умилостивил над своя народ. Той му даде своите заповеди и власт в съдебни наредби, за да учи Якова на откровения и да получава Израиля в неговия закон. Против него възстанаха чужди и му завидяха в пустинята людите, които се присъединиха към Датана и Авирона, избирщината на Корея в ярост и гняв. Господ видя и не му биде неугодно това, и те загинаха от гневна ярост. Той стори на тях чудо, като ги изтреби с пламъка на своя огън. И умножи славата на Аарона, и му даде наследие, отдели им първоберките от плодовете, преди всичко приготви им хляб за насита, защото те ядат и господните жертви, които той даде нему и на семето му. Но той не бива да има наследие в земята на народа, и няма за него дял между народа, защото той сам е негов дял и наследие. Също и Финеес, Елиазаров син, е трети по слава, защото бил ревностен към страха Господен, и когато отпаднал народът, устоял в добро разположение на душата си и умилостивил Господа към Израиля. Затова бил сключен с него мирен завет, за да бъде той предстоятел на светиите и на своя народ, та нему и на семето му да принадлежи достоинството на свещенството вовека. Както по завета на Давида, син на Есея от Юдино коляно, царското наследие преминувало от син към син, тъй и наследието на свещенството принадлежало на Аарона и на семето му. Нека Бог ни даде мъдрост в нашето сърце, да съдим народа му справедливо, та да не погинат благата им и тяхната слава да пребъде в родовете им. Глава 46. Силен беше в битките Иисус Навин и беше приемник на Моисея в пророчествата. Наспоред името си, той беше велик в спасението на Божиите избранници, когато отмъстяваше на възстаналите врагове, за да въведе Израиля в наследието му. Колко той се прослави, когато подигна ръцете си и простря меч срещу града, кой преди него тъй е стоял, защото той води войни Господни? Нали с негова ръка биде спрено слънцето, и един ден биде като два? Той викна към Всевишния владика, когато от всички страни го бяха притиснали врагове, и великият Господ го чу. Град от камъни, с мощна сила, той хвърли върху враждебния народ и погуби противниците по склона на планината, за да познаят езичниците всеоръжието на Исуса Навина и че неговата война беше пред Господа, а той само следваше подир всемогъщия. И в дните на Моисея той извърши добро дело, той и Халев, Ефониев син, с това, че те противостояха на враждуващите, удържаха народа от тях и уталожиха лошия ропот. И те само двама от 600 хиляди пътуващи бяха спасени, за да въведат народа в наследие в земята, дето тече мед и мляко. И даде Господ на Халева сила, която се запази в него до старост, за да възлезе на високото място на земята и семето му получи наследие, за да видят всички синове Израилеви, че е добро да се следва подир Господа. Тъй и съдиите, всеки по своето име, чието сърце се не заблуждаваше и които не се отвръщаха от Господа, спомена за тях да бъде с благословение, да процъфтят костите им от своето място и името им да премине към синовете им за тяхна прослава.
Възлюбеният от своя Господ Самуил, пророк Господен, основа царство и помаза царе за своя народ. Той съди народа по закона Господен и Господ посети Якова. По своята вера той беше истински пророк и по думите му се познаваше верността на предвиждането. Той викна към всемогъщия Господ, когато враговете от вред го притискаха и принесе в жертва агне млечниче. И Господ изгърмя от небето и със силен шум направи да се чуе гласът му и изтреби кирските вождове и всички князе филистимски. Още преди времето на вечното свое успокоение, той засвидетелства пред Господи неговия помазаник. Имот, ни дори обувки не съм взел от никого и никой не го укори. Той пророкува и след смъртта си и предсказа на царя смъртта му, и в пророчество възвиси от небето гласа си, че ще бъде изтребен беззаконният народ. Глава 47. После това се яви Натан, за да пророчества в дните Давидови. Както тластена се отделя от мирна жертва, тъй Давид бе отделен измежду синовете Израилеви. Той играеше с лъвовете като с козлета и с мечките като с агнета. В младините си той не убили исполин и не снели позора от народа. Когато дигна ръка с камък в прашка и свали гордия Голията, защото той викна към Господа Всевишни, и Господ даде сила на дясната му ръка да порази силен във война човек и да възвиси рога на своя народ. Тъй народът на десетки хиляди го прослави и го възхвали, благославяйки го като достоен за венец на слава, защото той изтреби околните врагове и смири враждебните филистимци, та дори и до днес е съкрушил техният рог. Поди всяко свое дело, той принасяше благодарение на Светия Всевишни с хвалебно слово, от все сърце той възпяваше и обичаше своя Създател и постави пред жертвеника песнопевци, за да услажда песнопението с техния глас. Той даде на празниците благолепие и с точност определи времената, та песнопевците да хвалят светото негово име и от ранно утро да огласяват светилището. И Господ му прости греховете и възнесе навеки рога му и му дарува царствен завет и славен престол у Израиля. После него се издигна мъдрият негов син и поради баща си живя честито. Соломон царува в мирни дни, защото Бог го успокои от всички страни, за да построи дом в негово име и да приготви светилище навеки. Колко мъдър си бил ти в младините си, като река пълен с разум. Душата ти покри земята и ти я напълни с загадъчни притчи. Името ти се пренесе по далечните острови и ти биде любим за твоя мир, за твоите песни, изречения, притчи, изяснения тебе се чудиха земите. В името на Господа Бога, наречен Бог Израилев, ти събра злато като мед и умножи среброто като олово. Но ти наклони бедрата си към жени и с тялото си тям се пороби. Ти тури петно върху славата си и оскверни семето си, тъй, че навлече гняв върху децата си. И те горко оплакваха твоето безумие, че властта се раздели на две и от Ефрема произлезе непокорно царство. Но Господ не ще остави милостта си и не ще разруши ни едно от делата си. Не ще изтреби потомците на своя избранник и не ще изкорени семето на ногова, който го е възлюбил. И той даде на Якова остатък и на Давида корен от него и почина Соломон с отците си, и след себе си от своето семе остави и на народа безумие. Скудумния Ровоама, който отвърна от себе си народа чрез своя съвет, и Ровоама, Наватовия син, който вкара в грях Израиля, и на Ефрема показа пътя на греха, и доста се умножиха греховете им, тъй, че те бяха изпъдени от земята си и посягаха на всяко зло, докле не дойде върху тях отмъщение. Глава 48. И дигна се пророк Илия като огън, и словото му гореше като светило. Той напрати върху тях глад, и с ревността си намали броя им. Със словото Господне той заключи небето и три пъти сваля огън. Колко си се прославил ти, Илия, с твоите чудеса, и кой може с тебе да се сравни по слава? Ти въздигна мъртъв от смъртта и ада, със словото на Всевишния. Ти свали в погибел царе и знатни от леглото им. Ти слуша на Синай изобичение против тях и на Хорив съд за отмъщение. Ти помаза царе за награда и пророци за твои приемници. Ти биде грабнат от огнен вихър на колесница с огнени коне. Ти биде предназначен за изобичаване свое време, за да утолиш гнева, преди да се обърнал в ярост, да обърни сърцето на баща към син и да възстановиш колената Яковови. Блажени са уния, които са те видяли и които са украсени с любов. И ние живот ще поживеем. Илия биде скрит във вихрушка, и Елисей се изпълни с неговия дух, и своите дни пред княз не трепереше, и никой го не надмина, нищо го не наделя,
и след неговата смърт тялото му пророчестваше. И приживе вършеше той чудеса, и след смъртта делата му бяха чудни. При всичко това народът се не покая и не отстъпиха от греховете си, докле не бяха пленени от земята си и пръснати по цяла земя. И остана твърде малко народ и един княз из дома Давидов. Някой от тях вършиха, що бе угодно Богу, а някой умножаваха греховете. Езекия укрепи града си и прекара в него вода, проби с желязо скалата и направи водоеми. В негови дни нахлу Сенахирим и проводи при него раб Сака, който дигна ръка против Сион, и много се големееше в гордостта си. Тогава затрепериха сърцата и ръцете им, и те се мъчеха като родилки, и викнаха те към милосърдния Господа, като простряха ръце към него. И святият скоро чу от небето и ги избави с ръката на Исаия. Той порази войската на асирийци и неговият ангел ги изтреби, защото Езекия вършеше, което бе угодно Господу, и се държеше здраво пътищата на отца си Давида, както бе заповядал пророк Исаия, велики верен в своите видения. В негови дни слънцето отстъпи назад и той прибави живот на царя. С великия си дух той прозря далечното бъдеще и утешаваше тъгуващите в Сион. До века възвестяваше бъдещето и скритото, преди да се е то изпълнило. Глава 49. Споменът за Йосия като тамянов състав, приготвен с изкуство на мироварец. Във всяка уста той ще бъде сладък, като мед и като музика пригощавка с вино. Той действаше успешно в обращението на народа и изтреби гносотиите на беззаконието. Той насочи към Господа сърцето си и в дните на беззаконията утвърди благочестие. Освен Давида, Езекия и Йосия, всички тежко се грешиха, защото оставиха закона на Всевишния. Юдейските царе се прекратиха, защото предадоха рога си на други и славата си на чужд народ. Избраният град на светинята беше изгорен и улиците му опустошени, както бе предсказал Еремия. Когато те оскърбяваха, макар че той още в утробата беше осветен за пророк, за да изкоренява, поразява и погубва също, както и да гради и насажда. Езекиил видя явлението на славата, която Бог му показа в херувимска колесница. Той напомняше за враговете под образ на дъжд и възвестяваше добро на уния, които изправяха пътищата си. И 12-те пророци, да процъфтят костите им от своето място, утешаваха Якова и спасяваха тяхната верна надежда. Как да възвеличим Зорова веля? И той е като пръстен на дясна ръка. Също Исус, син Йоседеков, те в своите дни построиха дом и възстановиха светият храм Господу, предназначен за вечна слава. Велики споменът и за Неемия, който ни въздигна падналите стени, тури врата и заворки и поднови разрушените ни къщи. Не е имало на земята никого от сътворените подобен на Еноха, защото той биде дигнат от земята и не се е родил такъв мъж като Йосифа, глава на братята, опора на народа, и неговите кости бяха почетени. Между човечите се прославиха Сим и Сит, но по-високо от всичко живо в творенията е Адам. Глава 50. Симон, син на Ония, велик свещеник, приживе, поправи дума и в дните си постегна храма. От него бе турена основа за двойно възвишение, издигане високо ограда на храма. В негови дни бе намален водоемът окръжността на Медното море, за да предпазва народа си от бедствие, той укрепи града против обсада. Колко величествен биваше той сред народа, кога излизаше иззад завеста на храма. Той бе като утрена звезда сред облаци, като месечина пълна в дните си, като слънце светнало над храма на Всевишния и като дъга светнала в величествени облаци, като трендафилов цвят в пролетни дни, като кринове при водни извори, като клонче ливан в летни дни, като огън със смирна в кадилница, като кован златен съд, украсен със всякакви драгоценни камъни, като маслина с плодове и като кипарис, който се издига до облаците. Кога вземеше великолепната одежда и се облечеше в пълно величествено украшение, той, възлизайки към светия жертвеник, с блясък освещаваше навред светилището, също кога вземеше жертвените части и с ръцете на свещениците, стоейки при огъня на жертвеника. Но около му беше венец от братята, като кедрови издънки на ливан, и те го окръжаваха като финикови стъбла. И всички синове Ааронови в своята слава, с принос Господу в ръцете им пред цялото събрание на Израиля. За довършване службите на алтария, за да увенчае приноса на Всевишния Съдържител, той простираше ръката си към жертвената чаша, сипваше в нея гроздова кръв
я изливаше при подножието на жертвеника за благоухание на Вишния Всецар. Тогава синовете Аарони възкликваха, трабяха сковани тръби и издаваха висок глас за спомен пред Всевишния. Тогава цял народ заедно бързаше да падне ничком на земята, за да се поклони на своя Господ Вседържител, Бог Вишний, а песнопевците го възхваляваха с гласовете си, в пространния храм се разнасяше сладко пение и народът се молеше на Господа Всевишни с молитва пред милосърдния, докле се извършваше славословие Господу, и те завършваха тенемо службата. Тогава като слезнеше, подигаше ръце над цялото събрание синове Израилеви, за да преподаде с устата си благословението на Господа и да се похвали с неговото име. Народът повтаряше поклоните, за да приеме благословението на Всевишния. И днес всички благославите Бога, който върши навред велики дела, който е продължил дните си от отробата и постъпва с вас по своята милост. Да ни даде весело сърце и в наши дни да има мир в Израиля през дните на вечността. Да запази милостта си към нас и в свое време да ни избави. От два народа се гноси душата ми, а третият не е народ. Това са седящите на планина Сеир, филистимците и глупавият народ, който живее в Сикими. Учението за мъдрост и благоразумие написах в тая книга аз, Иисус син Сарахов, Йерусалимец, който изля мъдрост от сърцето си. Блазе ономува, който ще се упражнява в тия поуки, и който ги тури на сърцето си, ще стане мъдър. Ако пък ги изпълнява, ще възмогне всичко, защото светлината Господня е негов път. Глава 51. Молитва на Исуса, син Сирахов. Тебе ще прославя Господи, царю, и тебе ще възхваля, моя Бог Спасител. Твоето име ще прославя, защото ти ми беше покровител и помощник, и избави тялото ми от гибел и от примките на клеветнически език, от уста, които казват лъжа. Беше ми помощник и против уния, които възстанаха против мене, и ме избави от голямата си милост, и заради името си, от скръцнали зъби, готови да ми изядат, от ръцете на уния, които дирят душата ми, от много скърби, които съм имал, от огъня, който удушва от всяка страна, и от сред пламъка, в който не бях изгорял, из дълбинето на отровата адова, от нечист език и лъжлива дума, от клевета на неправеден език пред царя. Душата ми беше близо до смърт, и животът ми беше близо до ада преизподни. От всички страни ме окръжаваха и нямаше кой да помогне. Дирих с очи, подкрепа от людите, ала нямаше. И си спомних за Твоята, Господи, милост и за делата Ти от века, че Ти избавиш уния, които се Тебе надяват и ги спасяваш от вражи ръце. И възнесох от земята молбата си и се молих за избава от смърт. Викнах към Господа, Отца на моя Господ, за да ме не остави в скръбни дни, когато нямаше помощ от горделиви човеци. Ще хваля името Ти непрестанно и ще възпявам славословие, защото молитвата ми биде чута. Ти ме спаси от гибел и ми избави от зло време. Затова ще те прославям и хваля и ще благославям името на Господа. Бидейки още момче, преди да бях тръгнал да странствам, открито търсех мъдрост в молитвата си. Пред храма съм се молил за нея и до край ще я търся, като от вида на зрещо грозде. Сърцето ми се радва от нея, ногата ми тръгна по правия път, аз вървях след нея от младини. По-малко навеждах ухо и я приемах, и намирах в нея много поуки за себе си, и напреднах в нея. Ще въздам слава ономува, който ми дава мъдрост. Аз реших да я следвам, ревнувах за доброто и няма да се посрамя. Душата ми се подвизава заради нея и в делата си бях точен. Простирах ръце към висинето и съзнавах моето невежество. Насочих към нея душата си и от самото начало предадох и сърцето си, и чрез чистота я достигнах, затова няма да бъда оставен от нея. И подигна се моята вътрешност, за да я търси, затова спечелих добра печалба. За награда Господ ми даде език и с него ще го хваля. Приближете се до мене, вие ненаучени, и въдворете се в дома на учението, защото вие се нуждаете от това и душите ви силно жадуват. Аз отварям уста и казвам, придобивайте я без сребро, подвийте врат под нейния хомот и нека душата ви приема учение, него може наблизо да намерите. Виждате с очите си, аз малко се потрудих и си намерих голямо успокоение. Придобивайте учение и за голямо количество сребро и вие ще придобиете много злато. Да се радва душата ви за неговата милост и не се срамувайте да го хвалите, вършете работата си овреме и той овреме ще ви даде награда.